раждането на слънцето Райко. Нека си представим, че реставрираме керамичен съд, на който е нарисувана митологична сцена. Елинските художници старателно изписвали и имената на боговете над главите им и това е било необходимо още тогава, а днес за археолозите и реставраторите е истинска благодат, фрагментите сами подсказват цялата сцена. Но дори и тогава не всичко е било вред, някои от митовете ставали известни едва тогава, когато свързаните с тях таинства и култове представали активното си съществуване и чрез словото на последните от посветените изобразените сцени добивали завършения си вид. А при българските митове нещата стоят съвсем иначе, нашият поглед е насочен не толкова към това, което е във фрагмента понякога. Отчаиващо малко, колкото към логиката и ресетавирането. И нека смятаме, че с това въведение към мита за раждането на слънцето Райко сме предизвестили, че той е една възстановка по фрагменти, в която спорното е повече от безспорното. На изследваните на славянските древности са известни редица варианти и е женска фигура върху шевици, наречена Великата богиня. Към тях е прибавена на фигура на дърво, намерена при Архео. Логически разкопки, която се тълкува като сцена на раждането на слънцето от Великата богиня майка. Писмени сведения обаче за раждането на Дажд бог, слънчевия бог на славяните, няма, само се посочва, че той е цар и има баща Севарок. И този факт ще трябва да отнесем за сметка на свръхстарател. Ността на самата митология, която отразява Сета Дия на патриархът. Както вече установихме, българите са имали култ към стара божа майка, която ражда своя син млада бога на Коледа. На Коледа е бил езическият празник на младото зараждащо се. За нов годишен цикъл слънце и в коледните песни се пее за него. На брега на тихия бял Дунав се задали екове. И тътени, водата се размътила. Почудил се юнак храбро дали това са бели лебеди, тежки снегове или люти ветрове. Ако са тежки снегове, ще се стопят, ако са лебеди, ще хръкнат. А когато юнакът приближил, видял, че старата Юда пере бялата сири. За на мраморен камък е сложила и ябуха със златна бухалка, а Дунав тече мътен. Старата Юда е дивото съответствие и е стара божа майка, често я наричат старата дива или дива карадива, според български етимологичен речник, финдоевропейскн дива, е бог или богиня. Първоначалното значение се измества под иранско влияние поради появата и думата бог, но именно в ирански се запазва в значението на стар бог. Всъщност, както и при стара божа майка, идеята е за дева майка на божествените деца. Българите възпяват старата Юда като красива дева, която е крилата не е бърза като вятър беломорец. Като е видял на бели Дунав без риза, юнак храбро решил да е направи своя жена, макар да знаел, че дивите дом не свъртат и деца и я гледат. Старата Юда бухала силно с бухалката и гърмове гърмели, затова не чула как е издебнал юнак храбро. Издебнал и я щипнал, че подскочила и изтървала ризата си. Веднага е грабнал юнак храбро и тръгнал, уверен, че тя ще го последва, защото в ризата била заключена нейната вълшебна сила на богиня, с която тя владеела ветровете, дъждовете и снеговете. Дай ми ризата. Молела се тя на юнак храбро. Ще ти стана помайчима. Аз си имам помайчима, посестрима ще ти бъда, ще ти помагам в беди. Дай ми я. Посестрима ми я вида самовила. Щом искаш, ще ти стана първо либе, ала ти казвам, че дива нито дом ще ти сбере, нито деца ще ти отгледа. Примирила се старата Юда и тръгнала с него като негова жена. Заживели двамата, а след 9 години им се родил син. Повикали кум да го кръсти и кумът дошъл. Вариант, публикуван още от Раковски, знае и името на сина, Данчо, което е с особена митоло. Гическа натовареност и както ще се види по-нататък, идва от Дъжбок. Когато се развеселили на трапезата, кумът пожелал старата Юда да му играе хорото на юдите. Поискала старата Юда ризата си от юнак храбро. Дал я, но преди това заключил вратите и прозорците. Тя облекла своята вълшебна риза, вила се насам-натам във волен танц и изхръкнала през комина. Тръгнал подир нея юнак храбро, нищо не могъл да стори, защото била защитена от своята риза, само и кратко се молел, върни се. Кой ще ти къпе мъжкото дете? Ще пратя дъжд, той ще го окъпе. Когато заплаче, кой ще го залюлее? Вятър ще мине, той ще го залюлее. А кон ще го кърми? Кошута ще дойде, тя ще го накърми. Във въведението старата Юда беше сравнявана. Като се отричаше с вятър, сняг полебед, за това му. Жасъма да мислим, че с самата тя ще идна като вятър, дъжд и кошута. До тук името на Райко ясното слънце не беше упоменато, но в коледния цикъл по село Лепарухово, откъд стоя и приведената по-горе песен, има още две за старата Юда. Във втората тя идва и взема дели Райко. В същото село е записано поверие, че са на Връбница старата Юда криела слънцето Райко, ще отбележим, че от Връбница до Снасе уведен пак има пробив в календарното време, тогава е разпусът на мъртвите, които се връщат по земята.
и коледна песен от Опака, Търговищко, възпява хубостта на Райко, е дълги клепки Бълсилкови, е черпи очи черешови. Мени са известни текстове, в конто българинът да възхвалява на такъв начин мъжката хубост. Това изключение има своята аналогия в култа към Аполон и добре е документирано в графит от Плиска, в който са подчертани клепките на слънцето. Райко свирал хубаво памедна спирка и веселял белобрадните старци, седнали на трапеза под зеленото световно дърво. Освен музикант бил и виночерпец. На връбница идвала старата Юда като вятър беломорски, който издухва на пътя си всич. Ко задавала се, ездеща на Сеурелен, в ръката си държала зелен явор като скиптър и овладетелка на зелената природа, а на главата й кратко стояли клонките на върба. Тя идвала отдолу и била непреклонна пред белобрадните старци, които я молели да приседне, приседни на трапеза, ще те дарим добра дара, един кръвай. Не ще дива един кръвай. Да би дива и мане брала, гората би посребрила, вършето би и кратко позлатила, а полето потулила. Приседни, ще те дарим ведро вино. Не ще дива ведро вино. Да би дива вино брала, Дунава би размътила. Най-много иска дали Райко да ми свири с медна свирка по ишини. И вишини. Третата песен за старата Юда в коледния цикъл на Аспарухово разказва, че рано сутринта преди слънце и Егергьовден Свети Георги оседлал своя кон, за да обходи росни ливади и зелени ниви. На път срещнал три синджира черни роби, които пленила. Старата Юда и той ги освобождава. По пейсточните славяни Свети Георги е известен като Пгур Храбери, което го сближава с нашия юнак Храбро, а на гърдите му било изобразявано слънце. Трите песни от Аспарухово изглежда да разказват за раждането на слънцето Райко от брака между старата Юда и юнак Храбро, за отвличането му от майката и за освобождаването му от бащата. Става дума и за един временен плен, което напомня за умиращите и възкръсващи аграрни божества, за възпетото Фла. Зърскънт с песния Осич Сеанс, което е пак младото слънце, родено на Коледа. Юнак Храбро надминава ясното слъпб. Бащата не се родил, а синът ходи на гости. Що е то? Отговорът на тази загадка е огънят и димът. Но тя добре илюстрира и митологическото мислене, което често признава следствието за причина. Затова не е чудно, че са в друг един мит юнак Храбро, не е баща па ясното слънце, а се възправят като равностойни съперници в състезание по надбягване. Ясното слънце с бързо юго. За ден обхожда се. Мята и пак се връща и из нощта и е същото място, откъдето изтича, пазем сейно в кладенец. В лазърска песен от Айтоско всяка вечер змеят оставя русенова китка, с която му ми поръсват слънцето с вода, за да изгрее рано сутринта. И вечер пак го поръсват, да му слег сънят. На кладенец пред момци и му ми се хвали и юнак Храбро. Конят му чергърван бил чуден кон, наричали го още вихроветря, защото бил бърз като вихри и ветрове. С коня чергърван мога да надмина самото ясно слънце. Похвалил се юнак Храбро. А на небето кротко греела ясната звезда вечерница, слънчовата сестра. Дочула тя думите на юнака, вгледала се да види кой е този, дето се хвали така неразумно. Видяла го, харесал и кратко, решила да предизвика облук между ясното слънце и юнак Хра. Брои сама да бъде печалба за юнака в този облук. Прибрала се в слънчовите палати и казала на брат си за хвалбата. Веднага ясното слънце изпратило два змея да питат юнак Храбро вярно ли е и само предупредило, ой, Храброле, млад и неглав си, щом се хвалиш с коня чергарван, хайде да се обзаложим утре. Рано в зори ще застанем на изтоци и заедно ще тръгнем надминалите, ще ти взема бързо по гиакон. Аз ако те надмина, ясно слънце, ще се ти взема милата сестра вечерницата. На другата сутрин било неделя. Отишли са двамата на изтоци, на край земя. Доде ясното слънце роб подаде, юнак Храбро назобил коня чергарван с бял рис и го напоил с руйно вино. После го оседлал с синьо седло, препасал го с върли смуци, обязнал го с жълта юзда и сложил крак пастремето. Като вихър се понесал чергарван и докато юнак Храбро дометне другия си крак, преминали влашката земя и Бългданската. Когато ясното слънце стигнало на връх планина и млад Храбро стигнал насред земя. Сепнало се ясното слънце от бързината на коня чергарван, примолило се на хората, хей, мили урачи, купачи и овчери. Вдигнете купралите и ги забийте за почивка, изправете им отиките, на овчарските криваци метнете им орлуци, за пладне сянка да направят, да помисли и млад Храбро, че е време за почивка. Видял юнак Храбро, че посред земя всичка хора. Са полегнали на почивка на пладния и той слязал от коня. Сред земята имало орех, навярно бил същият, който Господ от самото начало насадил, за да върже своята люлка. Свързал коня за ореха, а сам полегнал под голямата му сянка. Ясното слънце спокойно продължило своя небесен път. Когато дошло на залез, конят чергърван започнал да цвили с ясен глас и да рие с копито. Стреснал се млад Храбро, скочил на крака.
и що да види, ясното слънце било вече на залез. Домъчнило му на юнака, по. Ронил сълза, ой, конюльо, чергарване, що сторих? Едно цмс. Надмина ясното слънце, звездан, ще те загубя. А по-добре себе си да погубя. Побързо извади кърпа, превържи черни очи. Посъветвал го конят. Прикриването на лицето с кърпа по вълшебният кон отвеждат към представи за шамана и неговия вълшебен кон от тюрките. Юнак храбро вързал с кърпа черни очи, хванал се здраво за юздите. Побързо отпреди се понесъл чергарван и питопрах пъпрашно очите па юнака, нито гора лицето му обролила, нито снагата му се разрушила. Застигнал ясното слънце и го надминал. Докатото застане пред портите, юнак храбро бил вече в палатите па ясното слънце. Той извикало на майка си, ой, старах му е мале, нека да излезе най-малката ми сестра вечерницата, да посрещне юнак храбро. Да му е първо ли бе, а на коня чергарван, стопаица. Момайла дъгъръя фа ясното слънце. Ясното слънце грее над цялата земя, а бяла стана, в Будимграда. Похвалила се майка и кратко пред моми и момци, че нейната стана от ясното слънце е похубава, а от неговия брат, тъмния месец, два пъти погиздава. Зачуло ясното слънце и изпратило зорницата за каленичка, да кале съсета на Будимградка, облог да сторят, да се надгряват. Зорницата напълнила крон на вино и отишла в Белтпемграда. Зад чиншпрови порти и зюмбюлеви врати била затворена бяла стана. Похлупала зорницата и излязла майка и кратко. Ти ли си се хвалила, че имаш бяла стана, от брат ми ясното слънце похубава, а от тъмния месец два тъпи погиздава. Имам, пекрия, отвърнала майката. Щом си казала, то рано Призори я оплети ситно и да излезе на изтоци, с ясното слънце да се подгрява. Призори на изтоци се събрали ясното слънце, брат му тъмния месец и сестра им зорницата. До. Шлън стана Будимградка. Когато ясното слънце огряло, лъчите му стигнали за две планини и третата едва-едва насинило. Когато огряла стана Будимградка, цялата земя светнала. Лицето й кратко се белеяло като снежна преспа, два пъти превята, очите й кратко се чернели като грозде в старо лозе, а веждите, като угър триж ворана, русата й кратко оса била разресена като ситните игли на елафусои. Като видяло такава хубост, ясното слънце отстъпило и рекло, защо се хвали с тебе твоята майка. Ти не си от майка родена, а от Бога си паднала или от земя си никнала. Не съм от Бога паднала, нито от земя съм никнала. Като ме е родила мама, капала ме в бяло мляко, с ябълчев лист ме е повивала и с дюлев ме е довивала, затова съм бяла и червена. Ясното слънце и таралежът стара вяра. При сътворението на света Вишен Господ често се допитвал до таралежа, затова му останало името стара вяра. Но първоначално стара вяра нямал бодли. Бодлите му ги дало ясното слънце, затова таралежът и слънцето си приличат. Това станало, когато ясното слънце решило и то да се ожени и поканило и стара вяра на сватбата. Тъй като таралежът бил против сватбата, не искал да отиде и се скрил, но ясното слънце има всевиждащо око и го открило. На сватбата били поканени и други животни, които вдигали весела врява. Само стара вяра бил умислен и на трапезата си гризял един каемък. Съзрело го ясното слънце, приближило се до стара вяра, а той си гризял все тъй умислен. Какво правиш ти? Почудило се ясното слънце. Ако не ти е угодно ястието и питието, кажи, друго ще ти донесат. Не, не едно, отказал се стара вяра. Всичко ми е угодно, но се мъча да свикна да ям камъни. Че защо? Наскачали и останалите сватбари. Врявата стихнала. Защото ти досега си едно слънце и пак много гориш земята, а като ти се народят деца, ще изгорят всичко и само камъни ще останат за ядене. Ясното слънце се нажалило и се отказало да се жени, а за разумния съвет надарило стара вяра с бодли като слънчеви лъчи. Женитбата ма ясното слънце за хубавата добрана. Но съществуват многобройни варианти на песен, в която ясното слънце се оженило за хубава добрана. Казват, че подобен мит е познат на скандинавците и словниците. У нас особено обикнат е в източния Балкан, откъдето е и Раковски, който видял в слънчевата женитба слънчевата страна и българския дух, оценил архаичността на мита и поетичната му сила. Домна царица била бездетна, затова се обърнала към ясното слънце да и кратко покаже биле за рожба, щом е в Севедо. Ясното слънце и кратко казало да отиде на бял Дунав, да вземе бял камък, да го окъпе, на град да го притопли и да го сложи в люлка. Сторила всичко домна царица, залюляла го и нарекла, нани ми, нани, бяло камъче от бял Дунав. Ако станеш момче, Богунда ти е името, а ако е момиче, добрана, на ясното слънце обречена. И тръгнала за вода. Когато се върнала, отдалеч ясен детски глас дочула, хвърлила котли и побързала да отгърне пелените, момиче било, добрана, на ясното слънце обречена. Расла добрана в майчини скути, не й давала. Домна царица да излезе, да не я види навън ясното слънце, да не я отнеме.
така минали 9 години. На 10-та година Добрана сама излязла, в градината под бял и червен трендафил седнала да шия на Костен Гергев, всичко светнало от хубостта и кратко, съзряло е ясното слънце между два трендафиловили. Сета и като е съзряло, 3 дни и 3 нощи гледало на трептяло, не искало да залезе. Лъчите му изгорили уръчи по черни угари, купачите по нивята, косачи в зелени ливади, овчерите но, широко поле, момите но беленки, дето платна белят, младоженци по жетва звезда старите баби по край огнищата. Слънчовата майка скотвила вечеря, 9 крави ялови и 9 пети топъл хляб. Когато домия царици прибрала Добрана звезда, ясното слънце се завърнало. Запитала го Слънчова майка защо не идва на вечеря, за да му се порадва и майка му, а той кратко отвърнало, да знаеш, мамо, каква хубава мума съгледах тъга долната земя под небето и под моите лъчи. Аз съм слънце на небето, а тя е слънце на земята между хората и между зелените треви, искам да я взема звездата двама от небето да греем. Как ще стане това, като ние сме с тебе и я небе звезда, а тя е на земята? Опитала се да го вразуми майка му, но то останало непреклонно, заплашвайки, че вече няма да грее така ясно, както досега. Ай! Тогава намислили как да измамят думия парица да пусне още веднъж Добрана да излезе на пън. На големия празник Гергьовден явното слънце пус. Нало златни люлки на земята и всички му ми минали да се залюлеят за здраве. Отишла и Добрана и щом. Седнала на златните люлки, спуснали се мъгли и прахове, а златните люлки се вдипнал нагоре. Втурнала се дом на царица подир нея, но не е спасила, успяла да наръча само като бъде млада булка, да се пази от зли сили и да не говори на свекър на свекърва и на явното слънце 9 дни. Добрана чула, че трябва да говее 9 години и все мълчала. Помислили всички в слънчовите палати, че с булката е няма немица, затова, макар на ясното слънце да му било жал, изпратило сватове до цея да шия, а хубавата Добрана ще е кумица. Изтичал последният срок и мълчанието, било и кратко мъчно панаусещала, че свещите в ръцете и кратко са догорелш в пръстите и кратко горят. Била новата младожешка дена да яйца голяма бърборица, та като видяла това, не иск. Треяла. Та ако си няма немица и е си слепица, виж, изгоряха ти свещите, изгоряха ти ръцете. Лито съм няма, нито съм сляпа, сега ми изтече. 9-та година говеене, както мама ми е наръчала. Чуло думите и кратко ясното слънце и се зарадвало, взело за жена пак хубавата Добрана. И от тогава до сега на небето греят две слънца, едното е ясното слънце, другото е Добрана. Тя грее през пролетта, а то и през лятото. Дън Бог дън с щит и буздуган. Прочул ми се малък Даню, дето минал, благославял, сухо дърво лист пуснало, а сурово, цвят светило, жълто цвете. В многобройни обредни песни българите възпяват Дън Богдан, който яри своя сив жребец, размахва златен буздуган, възправяйки се в двубой със старата Юда, намята щит срещу нейните бързи стрели, за да прикрие коня и себе си, пасича трите глави на сурата ламя или догонва сурня Елен Поперна. Той е и божествено дете, малък цар, седнал на своята столнина, вълшебен ловец и воин, дарител и обновител на живота. Дън Богдан ни се представя като върховен бог, типичен за стадиена. Племенната военна демокрация, оцелял в народната ни поезия и толкова жизнен, че се е изхитрил да запази божественото си потекло, без да приеме Христи. Янски черти едно и да се прикрие под името на някой именит светец. Ще го видим като патрон или водач на войска Коледарн, която е призвана на бъдни вечер да отсече зелено дърво и да направи мост или кораб, за да премине отвъд, тъй Дън Богдан е покровител на посветителните обреди. Или пък с кораб да гони змей по бял Дунав и Черно море, а в кораба с него е и Данца. С Деница са и древните и кратко деца, момци за платната и моми, които въртят лопатите. Корабът напомня за слънчевата ладия на египетския бог Слънцера. Българите също са имали представа за кораб на слънцето, именно слънце е кръстът на корабите от графитите на Плиска, Преслав и Емурфатлар. Ос. Начина ли това, че Дън Богдан има нещо общо с слънцето? Руската Ипатиевска хроника от 12 век, съдържаща и български материал, съобщава, слънце е гоже наричут дъж бог. Сълнаце цесаре, сер малък шер малък оварогова, бемуша Ирина. Според видния селавяновед Роман Якобсой в името Дашбок е отразена представата за Бога като дарител на блата. А Вячеслав Иванов вижда в основата на дар един древно индоевропейски корен, посочва и имена от типа Богда наклонена черта Нибе Огдал, които според него са създадени под гръцко влияние, но преди покръстването на южните славяни. Запознаването с многобройните примери от българските коледни песни, особено от Северна България, потвърждава, че Дан е производно от Дати, свързано както с Дашбок, така и с сръбското Дабок. Но едва ли гръцкият тип имена като Теодор са били факторът при формирането на името Богдан? В припеви от рода на Дайнеле, Далбок, Данеле името може да е и Далбок и Богдан.
В случая за нас е важна пряката генетична връзка с слънчевия бог на славяните Дажбог и основанието да пишем името като Да на Богдан. Многобройни са вариантите на името му, както и на епитетите, които го придружават: Дан Богдан, Данин Банн, Дайно Брайно, Дан Добри, Лютица Богдан, Богдан Овчар, Богдан Ярабиин, Разбойник, Дан Войвода и Дъра. Владетелската титла на Дан Богдан го разкрива като водач на войска и сочи на селавянския дял във формирането му в съгласие с известието, че сред славянските богове цар е само Даш Бог. И Лютица Богдан отвежда към Лютия Грамовер. Жецперун. Боздоганът и щитът като негови атрибути точно го представят като божество покровител на войната. Епитетът Бан е пребългарският принос, през екс век е означавал господар, впрочем, както е и Господ, и Бог. Така Данбан е почти превод на Богдани. Доводите в полза на съществуването на божеството Дан Богдан у българите могат да бъдат умно. Жени, но нашето време е свикнало все още в митовете да вижда проява на въображението. И то пред. Почита биографията на Бога и неговите приключения, Хермес се е родил от брака, между Зове и Мая. И тмъкнал символ за авторско право, а от пелените, скочил от люлката, излязал от пещерата, но откраднал кравите па, Бог Аполон и Итаи, или пък да вземем Зеве Олимпиц. Съвременният читател, подведен от преразкази по Осин. Автори почти му съчувствува за това, че е принуден поради светиядливия характер на хора да се иревал лъщава при любовните си, похожда пи, редност да символ за авторско право е каже, че този вариант на гръцката митология, който е най-популярен, че символ за авторско право истинският. Още в древността казвали, че Омир създал отново гръцките богове. Колкото и дълбок символ за авторско право да е достигнал античният грък в мита за съна за НФ, все пак в този символ за авторско право на Ит, в който днес е тълкуван, е откритие на нашето време, наш мит. Казваме това, защото, облеждайки многобройните фрагменти от мита на българите за Дан Богдан, виждаме, че не може да се постигне онова, което ни се ще и тъй, както го обзнаял народът. Прочул ми се Дан Войвода, че много държи държовище, покрай море, все паланки, покрай Дуна звезда, все градища, по горето манастири, честом поле. Чести символ за авторско право ела. Де го зачу само дива, сама Юда, те изведе дива коня, че го символ за авторско право пусна в дълги дъруеми. А едно пел звезданта все още. Не е мит, в песенността изчезва строгата осанка и емита. Митовете са спомените от детството на един народ и всеки народ кемашраво на такива символ за авторско право помени, стига да е паметлнов. И не са ли те спомени за коне, както и казва Йордан Радичков, на едно босоного. Хлапе, яхнало пръчка вместо кон. Или митът застава пред нас като момчето Дан Богдан, възелапено в коледната благословия, син-синчец, златенко и звездачоц, то пак там е клета и проклета вяра, което се е качило на едно куцомагаре, повело две къси бели. Палета и тръгнало по чешми и кладенци, дето малки му ми ходят за вода. И като баща си, а млади родопи. То слизало при тях, разресвало перчом, подпирало се на писан кривък и изваждало от пояс златна спирчица. За какво ще ни разкаже мелодията на безгрижния млад бог? И безгрижен ли е? Дан Богдан е. Хвърленото в огнената пещ момче цар, онова, което. Емита Господ добър гост. Птицата феникс на съзнанието ще един народ ли е то? И детето сред пеща. След изпитанието, цялото си ело, на главата корона, от бисер, на бедрото, меч, в едната ръка, книга звезда, в другата, пшенични класове. Българин от възраждането е разказвал това, усещал е, че нещо се звезда възражда и възкръсва за нов живот. Дан Богдан е от умиращите и възкръсващи след това божества на плодородието, каквито са Озирис, Персефона, Адонис и Тамус. Те са богове на цивилизации, които дължат своя разцвет на земеделието, затова затвореният годишен цикъл играе при тях значителна роля. И твърде много приличат на християнския Исус Христос, който се ражда, умира и възкръсва, както своите предшественици. На Коледа българите леят за млада бога, роден от стара божа звезда майка, но подобна песен има и за раждането на звезда Дан Богдан. Родил се малък Даню, гърмяло и тантяло като звезда, знак за появяването му. И тутък си майка му го изгубила, досущ както Мая изгубила палавия Хермес, тръпнала да го търси, от край земя до край земя. Срещнала коледари, питала ги, не го позна. Валя. Данювата майка го описала на гърдите му. Ясно слънце на плещите, тъмен месец, а скутът му я капана с дребни звезди. Сетили се веднага коледарите, наистина са го виждали в Цариграда, конковял, на път ще тръгвал. Друг вариант ни разказва, че коледарните дошли да кажат на майка му как малък Даню се е прочул с това, че дето минал, благославял, всичко се разлистило и цъфнало и те си набрали жълто цвете. В приведения текст отчетливо звезда личи, че имаме работа с едно божество на растителността, шести плодородието.
Смяната между старата и новата година може да се представи и като короясня, а младия цар – като смяна на владетели, като борба между баща и син. Затова на всяка Коледа момците, които са тръгнали като облак, войока, искат се тъйеникът да нарече своя син цар. Мис Смец чули, Данчев тейно, пеят, че Чернока Русъпа чутен болярин, че имаш много овце неброени. Дошли сме да ги преброим. Имам, не лъжа, но сам съм ги броил, чулил ме още, че имаш мотото жито. Дошли уме да го премерим. И него съм мерил, отговаря се тъненикът. Чули сме те, станел и негоподине, че имаш еденото синка, малък Даню, сребролик и златокос. За него сме дошли, дай ни го, цар да го направим, войската да ни води. Имам, не лъжа и не го крия, но още е малък мой Даню. Той не може на стол да седи, перо да държи, войска да реди. Не може на кон да язди, войска да води. Ние имаме дор три слуги, един ще му кон се, глае, друг ще му стърмал държи. Нека тръгне да реди нашата войска, да направим на бял Дунав златни и сребърни мостове, да минават с кръстени деца, непрощавани булки и некувани коне. Да преминем и ние отвъд в долна земя Влашка и Белгданска. Царкулът, така го срещаме в историята на Опиридон, държи в двора си чудно дърво, него ще секат коледарите, за да направя звезда-звезда мостове или кораб. Това дърво поискал да вземе и съм си гос. Пот. Извикал два гълъба архангели, ой, вивази два гълъба, слезте в царювите ръвни двори и поискайте от неговото дърво две позлатени клончета. Хръкнали двата гълъба архангели, кацнали в дворите на царкулът и що да видят, чудно дървце. Тънко и високо, до синьо небе поръсло, клони клонило над цялото поле, цъфнало разцъфнало и навърха завързало златна ябълка. Господ ни изпроводи, казали двата гълъба, да ни откършиш две златни клончета. Ала не дал царкулът и дума за това, отпратил ги с празни ръце, и греха си не давам на господа, камо ли две клончета от моето дръвце. Разгневил се съм си Господ и отново върнал двата гълъба, те оттръгнали чудното дърво издън корени и го занесли при него. Гори определенето на символ за авторско право удача, на коледарите пък се пее, че съм си го подповикал два гълъба, на които наредил да намерят двама майстори златаря. Които да излеят дръвце с три клончета и да го редадат на цар коладника е поръка, много здраве от господа и да направиш коладата. Даването и отръгването на вълшебното дръвце имат предвид затварянето на един годишен цикъл и то може да бъде съпоставено с стария бъдник и младия божич при българи и сърби. За това дърво бъдник се пее в песен от Литаково, Ботевградско, че е златно дръвце. Плодовито, което е ръсло на планина при езеро Семовилско, символ за авторско право акъл овчар го е отсякал, донесъл го е да го съди край огнище и край трапези в дома. И поса. Денокран домашното огнище, то ще порасне до небето, клони ще пусне до земята, листите му ще са дребен бисер, а цветът, чисто сребро, род ще роди сухо злато. И по това вълшебно дърво ще слезе млада бога на бъдни вечер, за да дарува дома с деца и добра стока. По същество, схващано и като световно. Дърво и като ритуално дръвцела, то се явява посредник между небето и земята, между колектива, от чието име се пее, и божеството, между старата година и новата. Неговото изгаряне осигурява плодородието, то е равносилно на убиването на змея, носител, а старото, тъмното и хаоса. С подобни представи е свързан и митът за двубоя между Аполон на змея Питон, името на змея е сродно на бъдник. В нощта на бъдни вечер дружината Мумцико. Ледари сече зеленото дърво на живота, за да направят кораб или мост. Затова и коледарите искаха Дън Богдан от неговия баща да реди войска, която ще прави мостове. Строенето на мостозе е право и задължение на царете. Това означава, че царят е Изър. Хувен жрец си отвежда към шаманството и представите за световното дърво и като мост. Хмостич се нарича чергобилят пъра на Симеон и Петър, мост строи преди това омуртак и поставя надпис. А самият Дън Богдан е мислен винаги като конник, конник е и слънцето върху графитите, конник е кумът в сватбата. Кумството и конят са свързани, а и шаманите са имали свой вълшебен кон. Така стават понятни. Многобройните амулети кончета, които археолозите намират и обясняват като проява и акулт към слънцето. Разсейването ма тези представи за слънцето. Конник стигат до желязното конче в огнището на всяка възрожденска българска къща. Може би дървото на гроба или изваяната фигура от камък, върху могилата на хан Омуртаг е висока колона с надпис «Ни» представят световното дърво и като път за отвъд, по който душата ла мъртвия преминава. Втори пак чрез чудното дървце ела на кума. Прадедите покровители даряват с жизнена сила живите. Като източник на живот от него зависием. Животът на самия кум зиме за завет и лете за сенка, затова отдаването му е загуба и риск за царя кола Дънънъка. Макар сами да се наричат добри гости.
Коледарите не очакват да ги посрещнат весело, защото са дружина, а първоначално смисълът и я дружина е бил зли духове. Като хайдути идват те в дома на малък Даню, измамват го, за да отвори, и после. Гумъчът, желязо жижът, сърце му горят, за да каже имане, което е заровено под прага. Но се вярва, че под прага се намиран домашният дух покровител, тъй още веднъж Дан Богдан се явява и пратеник на прадедите. Ритуалната смърт и Адан Баладан възпяват и лазърките. Богдан е наречен разбойник, пие червено звезда вино на войводово коляно, а войводата го предупреш. Дава, Богдан е рабино, еш госби, меси дояждай, пий вино, не се опивай, приказвай, не се изказван, сега са тежки години. Ще те уловят, сред село ще те изнесат, главата ти ще отрежат, на коли ще я побият. Дан Богдай, змееборец и змея. Сякаш за да изпъкне още по-зримо добротата Пабел обръдния дядо Глопот, бога с божетата звезда, за божествата от езическия период е останало да размахват боздугани и съби, да се бият с лами, замаеве и юдии да бъдат чираци при граде, нето на рай Божия. И Дан Богдан, подобно на слънчевия Аполон, е змееборец, тон посича трите глави на Сеур Аталамя. Този двубой е прикрепен към първоначалното време. При сътворението виж си Господ се бори със своя брат и съдружник дявола, който е еднонук и има змейска природа, така го нарича и Йоан Екзърх в своето слово за възнесение Гос. Лодне от небето най-че напред падна змеят, изобретател на греха, дяволът. Дните около всяка нова година са повторение на това начално време и със змея се бори Дан Богдан. В компанията и други юнаци, юнак храбро, дели Марко, млад новачко, а по-често сам, Дан Богдан се бие с ламя, която раз. Сеча и от посечените три гърла тръгват трите реки на плодородието. По всичко изглежда митът за вълшебния лов на Дан Богдан и надбягването му с Сеур Елен повтаря по смисъл надбягването на юнак с ясното слънце. От Коприщица е коледна песен с запев, какво ми се глас зачува по Ирина, по Пирина, Данеле, Дънбелг Данеле, Беран Нуле, Баш Коледаре, дали буре гора луми или ламя змея гони. Нто буре гора луми, нто змей гони ламя, а Дан Богдан преследва по Ирип Нринвиторок Елен и рогата му не само са вити, но на златовърхи. Отрицателното сравнение не е змей, конто гони ламя, ламята е сура ламя, а Еден Богдан, който гони Елен, Еленът е Сеур Елен, напомня за змейската природа на самия Дан Богдан. Той я появява и в някои варианти на песента «Змей граби мума». Наличен ден Великден събор се е сбрал и заиграл хоро на зелена мурава под могила. Ей да иде змей на коня. Като го видели, мумите и момците навели глави, а той слязал от коня. Забил копие, вързал коня и се хванал на хорото, пре. Допреждавайки. Дошъл съм съд да съдя, която мума няма ли бе, тя ще са, е змею любовница, на коня му, настойница, на дружина се таяница. Обадила се майката на стана, че нейната дъщеря няма ли бе. Змей се е свил с вихрушка, та надигнал. Тънка стана, занесъл е в синьо небе и оставил в тъмен облак. Една балада запоива с проклятието, Бог да убие змейова мама и Богданова. Че направила мост над морето, стълба в небето, че са селезнали черните тари. Бихме казали, ето една историческа песен, спомен от татърските нашествия. Но тези исторически вражалци, както е отбелязал още Шишманов, поради съзвучието на името, им стартера леко се изместили идващите оттам зли сили. И майката се оказва змейцата. Стопанката на долния свят, откъдето нахлуват тея в дните на пробива в календарното време, известни като мръсни дни. Дан и Даница в шапка по бял Дунав. Нека он, представим, че разказваме сцените върху златните ритони на панагюрското съкровище. Майсторите от ателието, в Лампсак са имали задачата да удовлетворят вкусовете на тракийски вожд. Самите ритони са глави на елени, дръжките, митически зверчета, по празните пространства се разхождат богове и богини. Сякаш целта им е била максимално да бъдат наблъскани, за да потвърдят, че тогавашният космос е бил твърде миниатюрен. Нека опитаме и обратното, един разказ по народна песен да видим изобразен, в двора на цар Коладника в градинка при Калинка, умалителните идват да подскажат един малък модел на нещо то голямо, да речем, на мирозданието, е израсло високо дърво, от коренчеца река тече, от вършеца къпките къпят, къпките стават безценен каемък, на камъчеца е кацнало синьо гълъбче. То не е гълъбче, а момченце, което е благословено с нова кола и схранени биволи. В тази картина времето е спряло, няма събитие, то се е овеществило в дърво. В река и капки, в камъю ето че и нашия тритонне. Изкован и както в музейния експонат, пръстът на живелия преди десетки векове човек се е отделил. И виното изтекло. Останала звезда е само формата. Най-старячте обредни пеши поразително си приличат по стремежа да изобразят един малък ритуален космос и подредбата му се подчинява на вертикалата на едно дърво или на змийските извивки на една река.
А щом се каже изтекло, ще се подразбира и времето, т.е. редът, по който се твори. Затова дори и зеленото дърво изтича. Изтекла е и бяла пръчка кран брега на Дунава, който също е бял, защото и дръвцето, и Дунав все едно и също. Изтекла е и лист пуснала, листата са листа и едновременно бистри води и дълги друми за пътници коледари. А на върха на дръвцето е кацнал славей, който пее и моли вятърът да не вее буйно ми. Да не му засурва сивите крилца, за да може да гледа какво става по бял Дунав. По бял Дунав плаваше и Кагем, и Ика, шайката Съдън войвода и Даница с нейните дребни деца. Неочаквано вместо пеленачета тези дребни деца на Даница се оказват момци и моми, които се грижат за платната и въртят греблата. Те пътуват за някъде, но за къде? Почти сигурно е, че тук става дума за посветнателни обреди, при които юношите преминават в групата на мъжете, а девойките – при жените. Преминаването от една възрастова група в друга се рисува като преминаване през водна преграда по мост или с кораб. При българите не са засвидетелствувани истински посветителни обреди, при които юношите пътуват в света и апрадедите и биват подлагани на различни изпитания, но поне що се отнася до езическия период в историята ни, вероятно е да са били все още активни. Нека съпоставим горната сцена с известна ни подобна от Копенхагенския релеф, където са изобразени като покровители на посвещение. Тобен Дида и Делоптес, който встъпваше в ролята на любовник. Същата песен в Шуменско-Наваненско има за герой Дай, войвода и Бндя. Дън войвода плава по черно, море и гони дребно смуче или пък е начало на три синджира момци. Майката на Бндя я съди под зелена гора и край студена вода, къде ходиш, клета дъще, донине. В гора бил. Кили береш или в полето перуника. Лперониката е цветето на славянския перун грамовержец. Нито билки съм брала, нито перуника. Вардила съм на два пътя и на три друма. И минаха три синджира, начело им беше моето либеден войводък, прекарали трите синджира момци през село, на всички дали хляб, само нему ме дали. Преминал през гора, на всички дали хляб, само нему не дали. Прегазили през вода, на всички дали, само нему не дали вода. И жали Бенда своето либе и иска да се превърне в лестовичка, да съм лестовичка, щях с устом вода да му давам, с ногти, хлебец, с крилом сянка щях да му пазя. Посвещението се мисли като временна умърт на юношата, отсъствие от колектива, след което се завръща вече мъж, отделя се от групата на децата и жените, за да премине в съюза на мъжете бойци. Изпитанията без хляб, без вода и без сянка са смътният спомен за обреда. Водачът Дън Богдан споделя изпитанията и пътя на юношите, неговият образ се снизява и всеки юноша е подобен нему. А името на либето и скуденицата на Дън Богдан е съзвучно на тракийското име Бендис, производно на Бендида. Богиня Бендида е била покровителка на растителността, горите, на брака и любовта. И в песните за Бънда винаги се подчертава, че тя е край зелена гора и студена вода, в тъмни лъки, осеяни с червен и бял трендафил, самата тя е капля калинчова. Бънда има чудна риза, слънце, месец и звездия кръсят. Подарена е от стара божа, майка, защото е бавила на нивата под крушката в лучицата млада бога. Между Бънда и овчар, Дън Богдан също е овчар, започва надхвалване сред зима по Коледа. Бинда се хвали с 9 ризи, а овчарят с 9 стада. Шеста наситен е метил, ще уморя 9 стада. Заканва се Бида. Аз шеста наситен молен, ще похабя 9 ризеи. Не остава назад овчарят. Ще стана мляна рибка, ще размътя овчия напой. Съобразява Бинда. Щом ти си мрийка рибка, аз ще стана ситна мрежа и ще те уловя. Пак търси пътя към сърцето и кратко овчарят. Тях ли виждаме превърнати в босилек и ружа, в явор и калина, звезда в бор и бориха, в извор и златен кепчък? Нали Бинда и Дън Богдан са покровители на растителността и този близък на българското сърце напев за неразделните влюбени звучи тъй тъжно и оптимистично едновременно, тъй чисто. Двобоят ма Дън Богдан с Юда Перинка. След като изкувахме нашия ритон и дори наляхме вино за посветителните обреди, ще бъде по-леко с малко повече волност да подредим няколко известни нони, за да представим двобоя между Дън Богдан и Юда Перинка. И тук победата на Дън Богдан с победата на Змея Бореца, която пот. Новява световния порядък. Дън Богдан държи Белгданската земя. През нея тече бял Дунав, той извира от златна ябълка, а по брега му са наредени каменни градове, по полето са пръснати древни селца, под перина има вити кошери. И Юда Перинка поискала да има власт над Белгданската земя, дял да дели от нея, изпратила по овчари вест на Дън Богдан, извела се Ор Елена шестокрилец, оседлала го, обюздала го с змии, метнала колчан с стрели и крив лък на рамо, на главата и кратко вместо корона сякаш цяла върба се разлиствала. Взела зелен явор в ръка, своя горски скиптър, и препуснала в дълги друми и кръстопътища. По пътя.
Сигура ломила и вода сушила по реки и езера, люти ветрове чистили всичко отпред и след нея виливи хрушки се вили. Сгърмел и тътен пристигнала пред портите на Дън Богдан. Отдалече е личал неговият двор, с главно граден, на портите, два змея пазачи. Сам Дън Богдан излязъл да я посрещне, като чул, че идва Юда Перинка, той наточил червено вино в крондир, дето бере соломина и половина. Застанал на портите, той държал в лявата си ръка. Крондир с вино, в дясната, костено столче. Добре ми дошла, Юда от Перина. Поздравил е той. Приседни на жустеното столче, да из. Пием двамата крондир вино, да си кажем две-три сладки думи. Но Юда Перинка не слязла от Сеур Елена VI. Крилец и е посегнала към крондира с вино, а отсякла строго, не съм дошла за сладки думи, а дял да деля. Искам от градовете будим града и селцата по полето. И овчерите по Перина. Аз съм ти отделил дял и Дън Богдан посочил на бял Дунав дълбинето, на полето ширинето, на Перина нишилето. Разсърдила се Юда Перинка, възвила обратно Сеур Елена Шестокрилец и се върнала в планината, три дни вилняла и скубала, вити елхи и борове. На четвъртия ден се заела сама град да гради, пито на небето да бъде, нито на земята, а ми го заградила в тъмен облак. В основите ази да зидала стари хора белобради, за стълбове забивала момци нескудени. За прозорци слагала малки муми, покрив покривала с млади булки. Най-кратко достигнали 70 момци, 70 малки муми и 70 булки. По овчарченце изпратила вест до Будимграда, нека да приготвят белобрадните старци Будимградцен по 70 момци, 70 муми и 70 булки. Събрали се будимградци, чудили се и се емайли, кършили ръце. Кой ще е този баща, дето ще си даде младия юнак с брезия мустък и кривото перо на калпака? Коя ще е тази майка, дето ще си даде русокосата мума ерусната китка? Коя ще бъде тази све? Кърва, дето ще си даде унахата отменица с червено болопреболена и от кръстник надарена. Зачул ги тогава Дън Богдан, извел сивия си жребец, взел златния си боздуган, а в другата ръка щит и излязъл в планината. Нагазил в градините на Юда Перинка, предизвикал е на двубой, ела, ела, Юдо Самовило. Ела да се бием. Който победи, той ще владее Белгданската земя. И Юда Перинка грабнала крива лъка и трибър. Заистрели, белоперка, червеноперка и черноперка седнала Сеур Елена Шестокрилец, засвистяла с къмшици змии. Викнала, та планината чак затътнала, дръж се, Дън Богдане. Ще те стрелна с белоперка. Много души погубила, много коси побелила. А за тебе, що Бог даде? Метнала Юда Перинка тънката стрела белоперка. Наметнал Дън Богдан своя щит, прикрил коня и себе си. Поломил стрелата й, пак разиграл своя сив жребец в градините на Юда Перинка, потрошил и кратко ран и на босилек. Ще те стрелна с червеноперка. Много души е погубила, с много кръв земята е напоила. А за тебе, що Бог даде? Пак метнал щит Дън Богдан, защитил коня и себе уи. И пак разиграл сивия си жребец сред градините на Юда Перинка. Ще те стрелна с черноперка, дето много майки е зачервила и разплакала. А за тебе, що Бог даде, но и третия път не успяла. Тогава Дън Богдан метнал златен боздуган и я улучил между двете черни очи. Мъртва се строполила Юда Перинка. От ней. Ните очи изврели езерата с бистра студена вода от снегата и кратко станали високите витиели, от русата и кратко звезда коса, ситната трева. Когато минават овчерите, да поят стада на езерата, да ги плъднуват потелите, да ги пасат по тревите. Момче горненче в горите Горолепски. Приведеният по долу разказ е достигнал до нас като благословия, която цар Коладникът, наричан още сетаненик, произнася във всеки дом в нощта на бъдни вечер. Използвани са откъси от наниредставителите записи, направени досега, като звезда е запазено ритмично-интонационното звучене, характерно за този род творби. Тук словото е с хилядолетна пътина, сложните епитети напомнят за Илиада и бягството на момчето горненче в горите Горолопеки е може би едно пътуване в света на пръде. Дите. Рядко някои от вариантите споменават имена, в публикуван от Найденгеров в речника текст се споменава Перун, в записи от сливенско момчето горненче Едън Богдан. Ой, ви момци коледарци, млада бога славете. Къде стана станувахме, къде пътя пътувахме, къде бого богувахме, тъмни нощи прехвърлихме, кални друми ръкъпкахме, дълбоки доли минахме, мътни реки прегазихме, мед в масло пребаркахме, сури калпаци поросихме, сми, никитки изкривихме, дъръса на кри звездаваци поломахме, та дойдохме в среднощи полупощ. И успяхме в равни двори пред чимшир порти на този наш стар старея стар сетаненик. Дваш с ръком почукахме и с краком похлупахме, триж викнахме. Мислехме, че ще излезе сърдит дърдит човек, ще ни гади, ще ни гони, а то излезе един старобожи добър човек, весел и превесел, че ни се радва и обрадва.
Ние малко му попяхме стари песни коледареки, малко го повеселихме, той беше от Бога съм си повесел, че го сварихме на Божи царски трапези, шестореди, седмополи, в малиянички гузбица топеше, с ченши лъжичка чурбена сърбаше, в посребрени, пахарци ръки я пиеше, смярно ведро вино точеше. Той като ни видя, та скочи подскочи като петел на крак, засука свил на скоти, запрет на бели ръкави, плесна с бели ръце лебедови, та меси пеши хлябове и превид кравай, на кравая, сребро и злато и бяла пара перперница. Той зарадва коледарци, него Господ да зарадва. Зарадва го вишен Господ, че го дари обдари с първо либе кашовница и каштодомница, дето се е. Чула в девето село, в десето село, че се носи и пот. Носи като мряна риба в дълбине, като сив сокол във висине, като ругач третък в тъмно усое, като еребица из зелена трева, като кон у болярско двори, като царица в цареви ливади. Това му беше малко, че го подари добровишен Господ с врани коне, сини седла и златни юзди, бързи харти. Паях на врани коне, па свика бързи харти, па побна млада бога, та го стигна в дрено поле Калиево, та го капа с прясно мляко и го тюшна в люлки златояврови. И това му беше малко и пак го добровишен Господ подари с врани. Коне, сини седла, злати юзди, бързи харти, па свика бързи харти, паех на враня коня, па побна божа, майка, че я стигна на планина, надяла и предяла, на висока, могила, дето тя дели злато и сребро под небосводи и по белоземи, кому с шлюпка орехова, кому с лъжица чимширова, кому кило, кому полови звезда. Ница, а на този наш стар старея, сетанени на господина, даде кило и половица. Кой го в скот занесе, кон го в ръка отнесе, нашият брат сетаненин господин с колесничка го завезе. Ако е бяло, бяло докато да има, ако е врано, врани кобилки, ако е злато и сребро, то се е изляло и през прак е преливало, та чак в хлява се е спряло. Тъй да се лива и прелива от година на година като по Иванов ден големите ледове, по Илин ден бурните дъждове. И това му беше малко, пак го подари добровише и Господ с доброчестна синовна, с доброчестни дъщеркън. Синовна му с кончета увазят, дъщерни. Му с колеснички извазят. И това му беше малко, че пак го добровишен Господ подари до два вола парче роги, витороги, сивокоси. Па впрегна парче роги волове, па зажегли с бълсилка жеглици, закачи криворалци, па грабна калина копралка, па погна парче роги волове по широко поле и по дълбоко доле, па разора, разкопа до три ниви калинявен. И посе жълта пшеница и даде жълта класица. Първа нива роди и оброди. Втора нива роди и обродн. Трета нива роди и обродн. Та ги женали малки моми криволейки, млади момци кривошапки. В първа нива кръсти кладе, във втора нива кладни кладе, в трета нива купени през върха превъртат. И под пътнивица, и над пътнавица, в навица, крушчица, на крушчица, люлчица, в люлчица, малък Даню, син синчец като златен кончец. Зъм не помня майка му, малко го люляла, много го славила, расни, синко, поръсни. Като баща си на млади години вземи секира в ръце, та иди в гора Калинкова, насечи тънки прати кълнковен, та ги извлечи. Падрумища звезда пътища, изви и вита се търга, заприсиво. Стадо танздо и прясно мляко, под сирен бяло сирене да гощаваме пътници и друмницен, да споменуват майка ти и баща ти. Слънце и елен, графит от Преслав, към Райко Ясното. Слънце. Слънце конник от Преслав, към Райко Ясното слънце ай. Е. Слъхмъца с умъда и емичи, графит от лъх звезда смал, кем Райко едно лаоил с гице. Съкровище лай път се енглън клош, ка. На лъра 9-2, ловна сцена, към Дънга, Огдан, Ешик и Боздуган. Съкровище от Мал Сенгл и Клуш. Канала. Две грифон да кошута, към Дън Богдан с щит на Боздуган звезда звезда. Папа звезда. Сребърно блюдо. Девети, Ексна, намира се в Ермитажа. Изобразява борба между Елен и Змей с кучешка глава, към Дън Богдан с щит на Боздуган. Звезда Га. Мраморна оброчна плоча с релефно изображение Пятра Киски. Боб конник Херус към добри добър юнак с добра коми. Конник преследва Елен върху надгробна плоча от Босна към добри добър юнак с добра коня. Сер малък къ, он едно и е от Пътгент Емиктош, Н2. Дига се тума богиня от Орел, дойка арпа си напяла герекем пякана към. Флейти среднока първа от Нова Загора към дойка гирк. Тауи. Герекиня. Глава на лъв от Авръдъка крик, едно едно реслей. Смети Георги Укшт звезда, змей източиш афъгълама. Ниркмата смети у едно мияй и маломир, едно хънага. Ким юнак храбро. Лримича енон лаотеслотипа, моминско, кт, ем, пила, лмонила. Русалката огместа на гафяла, към нита сън уин га. Пъкто било една клета и проклета вяра.
Калесаха го през три села Беатлички, кум да кумува, свят да светува. А туклетата му проклета вяра имаше един крак вощен, другия, лоен, не отиде кум да кумува и свят да светува, ами забягна в Тартара, в пусти гори Горолейски, дето топор не топори, дето куковичка не кукува, дето петел не пее и куче не лае, дето майка син на име не вика. Там малък Даньо три дни се е вил, три дни се е крил, дърве и камъне преобръщал, змии и гущери ловил и изпазуха и огърлека си ги изповирал, да ги майка му курбан на онзи свят на душмани струва. Майка му и баща му всеки ден го окайваха. Ох, синко, синко, дали ще си жив като баща си да се завърнеш, да навиеш навои, на навои, цървулки, на цървулки, гъщички, на гъщички, опасче, в опасче, златна свирчица, отстрани приплетник като стънки и глиошиван и на рамо, писано криваче. Да нарамиш писано криваче, да прибереш сиви палави кози и пернати овце. Както майка му и баща му го окайваха, тъй и Господ помогна. Че се завърна, че нави навойчета, на навойчета, цървулки, на цървулки, гъщички, на гъщички, опасче, в опасче златна свирчица. Че нарами писано криваче, че подбрасиви кози кръстави и въкли овце мъркушати. Майка му и беаща му го караха да ги кара по ливади и по грамади, а то, клетата му и проклета вяра, качи едно куцумагаре, поведе две къси палета и тръгна по чешми и кладенци, дето малки му ми ходят за вода. Като баща си на млади години слизаше при тях, разрешваше перчем, подпираше се я писан кривък и изваждаше от пояс златна свирчица. Малките му мива. Него гледаха, вито хоро играеха, с минови китки му. Даваха, мътна вода наливаха. Отде ги зачуха техните майки, люто ги клеха, щерки, щерки, клети щерки. Отде се пръкна този жълтонав свинар, кален воръч, килив пастир лив овчар. Да се маха, да отиде в семилно поле. А туклетата му и проклета вяра, свири и не спира, черни очи и стрелкова и тънки вежди в синьо. Ви. Сандък 011 е ръчина, към Вшен Господ. Нади ходил украса на църквата, света Архангел Милан Гъвса. Одена. Пернишко, 1840 година, към Стара Божа Майка. Грифон, стотинки за сра. Небе издига. Малките моми милно се молеха на своите майки, мали и вие момисата сбили, нали и вие емомин сте любили. Тупито е калено ръч, мито жълтонав евнпар, пито е килив пастирлив овчар, а ми е момче гориейче. От сгупетел изпя, от дего слънце изгря. Баща му пак се провикна. Абре, сине, грабни секира в ръка, иди в гъститаряци, разсечи, разкопай, разори, че посей бея лужито. То пустата му клета и проклета вяра, грабна крива брат в ръка, че разсече гъститърнаци. Запрегна котката и петела, заора черни угари, задрънчаха урала и чересла и тежки плугове. Ора и пуся, роди се бяло жито, с кокошките го жена, с мишките го вози, нанукът го увършаха, под нос го отвяха. Напълни се рей хамбари отвъд двора чак. Ала котката и мишката му били душмани, котката погнала мишката, мишката минала през огън, че отишла в хамбари и му запалила бяло жито. То пустата му клета и проклета вяра, като гледа, че му гори бяло жито, сякаш сърцето му горн, хвърли се да го избави. Да избави, какво да набави, търъна зрънца. Че му изгоряха на очите клепките, на пръстите ноктите. С тези търъна зрънца напълни купринени чували. Пак запрегна котката на петела и отиде на воденица, дето 9 години врата не е отваряла. Хвърли го да го мели, но какао да. Се смели, първото станало на паспал, второто го. Клъвна петелът, третото го грабна келявото. Момчето се хвърли да го избави, келявото, като го грабна, че го въртя три дънена на три нощи, като го нахвърли, на главата му останали три косама, на брадата му два. Останалото брашно го напълни в купринени чували, пак впрегна петела и котката и ги подкара към дома си. Майка му, като чу, че синът и кратко се връща от воденица, забърка се като пате в решето, като мишка е кълчища, опретна се до лактите, отцапа се до ноктите и опече една пита, едия чуручна колко го миша ушна. Че го разчупи и раздаде по овчарчета. По козърчета. Всички ядуха и пиха и Бога почетоха. Само то, клетата му вяра, яде я пи и е почете Бога. Те вземаха кой кол, кой брадва, че го гониха туктаме, докато се върне при нашия стар старея, сетанен господин, а той го подари с вид превид кръвай. Нека благослови Господ, че е и усръчен от нас, ние сме излъжи кръвай. Този наш брат сетаненин господни, ако има душе манин, дор той престъпи прага, да си счупи двата крака, сън да го обавн да не гне направи, че сами да покарат, единия вощен, другия лоен. И да му израсте опашка от повяс му, за да му приляга през пожар да бяга. Този кръвай сеят пресет, вид превид, пред Бога печен и на нас наречен, колкото са в него зрънца млети и премлети, вети и превети, сети и пресети, толкова здраве, чест и спор в тази къща. Това сирене през колкото цедилчицен е прецедено, колкото са капчиците във ведренчка капнали, натогова наш бератка толкова агнета в двора блейналн, по-много ерета врекналн и овчици стригатн, и кузнцнбла.
Гътни, кога минат през поле, врясък, кога минат. През гора, трясък. Тези повясма да бъдат дълги като оръжкан купралки, да бъдат чести и гъсти като дъбрава край село, като на дяда Пери на брадата. Колкото звезди в ясното небе и я тази нощ, толкова здраве на тази къща. Дън Богдан кум кумувай. Рай Божи гради. Дън Богдан преди всичко е кум. Защо ли в нощта на бъдни вечер портите му са широко отворени и край забито копне се въртят коне, цвилят, хора гъгрят и свещи горят? Нима ще се надбягва със Сеора Елена или ще се бие с Юда Перника? И е, дошли само три калески, да кръщава, да венчава и да прощава. Кумша са, бъде Дън Богдан, кум ще кумува, свят ще светува. Кумството при бълпарите е едно свещено действие. Кумът е своето род. Жрец, посредник между жа. Вите и света и апрадедите, звезда и както на жреца, неговият живот е подложен на риск, той губи от кум. Ството за това е възнаграждава и богато. За кум Богдан пеят в сватбените песни, една ни го представя в окръжението на девет кумци и кумици, дошли на прошка, и той ги дари с златни чаши. Кумците се сговарят да го убият, спасява го най-малката коемичка. Кумовото дръвце осигурява преминаващите обреди, придвижва времето. Най-старинният пласт на българските хайдушки песни навежда на дръзкото предположение, че в основата им са залегнали реликти от образи и представи от посветителни обереди. И в тях се появява Богдан, който калесва, с нощи е в село дохождал Богдан прочута войвода с тая жълта баклица, момчета, мамо, калесва. Само с отгласите от посветителни обреди можем да обясним и странната хайдушка сватба с Еределете по Петровден, когато ненадейно хайдутите приключват хайдутуването си. Когато умира, Богдан войвода поръчва да го закопаят на кръстопът. На глава му манастир да изградят, на сърце градина да заградят, на краката. Мучешма да изведат и тук, както в най-старинни. Текстове, пространството се организира от частите на тялото на митическия герой. И уж е хайдушки войвода Богдан, а очаква да мине царювата войска, затова моли на гроба да забият байрак и на байрака да свържат коня му. Когато мине царювата войска, който е стар, ще запали свещ в манастира, който е млад, цвете ще набере в градината, а който е юнак, ще отвърже коня и ще понесе байрака с името на Богдан. Дън Богдан е този, който дава благо, живот. И който взема дън. По това прилича на кума с празвезда ведливец Архангел Михаил, който взема душите на мъртвите. И може би единственият от средновековните стенописи, в когото българите са се взирали не само със страхопочитание, но и с искрено уважение. И както Архангел Михаил, в една тъжна балада да ни идва, за да вземе души. Тази странна балада започва необичайно, Даню пасе кози и говеда, но се поминал на Великден или Петровден. Майка. Мога очаква да се върне на сън и ето, че той идва. Идва, за да се оплаче, че там, отвъд, гради рай Божи. Ма запитванията на еманната къде са братята, отвръща, че гъс направил надлета, с които да май стори рай. И идва за душата на сестра си, тя ще бъде за врата парая, а нейното дете – ключалка. Пред нас е майстор, велик и жесток. И тук отново народът ни връща към своята любима тема за вграждането на най-скъпото в основите па всякуна. Ченато от човека голямо дело. Добри добър юнак с добра коня. Изтекло е дърво зелено, добре ле, кола деле, Божия ле наш добре, кола деле, под дървото, Божа трапеза. На трапеза едат, пият, Бога молят, едай ли, Боже, два воловца да разорем черна угър. Юнак е и герой, в речника на най-дангеров юнашките песни са и геровски. А тази успоредица с гръцкото герой ни препраща към тракийския херос. Той също е наричан от своите почитатели добрия херос и ето Бог, то герой. Тракийският херос, славянският Ярилон, християнският светия Георги са сходни, но междинното звено между представите на тракн и славяни и късно наложения култ към светията е добри, добрият юнак с добра коня. Той и досега се подвизава в песните на българите. В приказки и баения е опазено името му, но за него не е отреден празник. Наричат го то Бог, то юнак, както хероса в обручните релефи. Добри юнаци са и самите богове на българите. Коледарите в източния Балкан, възпявайки Господ като добър пастир, го наричат «Сам си добър юнак, огорица без кашлънца иде, де Господ съм с добър юнак, овце му сте разягнили, че са ставали все овнета ви торобно». Така в горица без кашла, без покрив и без ограда Господ отглежда своя. Тастока. Прав е бил оня античен гръцки мислител. Който не без ирония отбелязал, че ако конете имаха богове, те щяха да си ги представят в конски обе. Раз. Така и тук, пастири пеят песните и своя бог виждат като добър пастир, овнетата ще бъдат витозвездароги, шупърците, кърнозъбци, жребчетата, левогривки, буглетата, бистророги. Загадката на тракийския конник е загадката на тракийския дух, воинствен, близо до земята. Той съндетелствува, че траките са стигнали до идеята.
за едно божество. Добрият Херос може да бъде всичко покровител на стадата, на войниците, Ия. Гладиаторите, на градските порти, на житото. И добри е в подобна роли. Като Дънбог Дънекум и Нята Боздуган, гонейки звезда Сеорелен, като юнак храпро се надбягва с ясното слънце, той посича сурата Ламя и освобождава три синджира роби. Единствено със старата Юда не се бие, защото е близък до нейната природа, тъй както и Дънбог Дън не се надминава с ясното слънце, защото самият е бил сващан като слънце. Най-често добри е вълшебният ловец, който преследва Сурия Елен ни с хубавата равна влашка зема. И самият той е от Влахинка, земята и майката го свързват с представите за славянския бог Влас, покровител на стадата и добитъка. Вторичната му природа, като божество на подземния свят, ни разкриват и епитетите латин и кора, черен, добри. Черният свят присъствува още при Каравлашко, Дива Карадива и Паръпа черната чума. Тук е уместно да споменем за два празника през февруари, Чуемем ден, 10, и Власов ден, 11, чието съседство указ. Вънасходни деи в двойката Влър и черната чума. Мислен като юнак, добри, е конник. Българите знаят, че бял Дунав тече от златна ябълка. На самата ябълка са навързани коне, и аклоните са ока, чени пушки и саби. Изтървал се най-добрата пушка и ударила ей добрия юнак, откачила се сабя и убила неговия кон. Присъствието я коне в подно. Жието я световното дърво е една много старинна представа, позната на НЛР 7 звезда и Цародн. И влашка земя, където препуска добрият юнак с добрия си кон, като равнан хубава земя, пазбище, е всъщност земята на боговете и мъртвите прадеди. В беение от Чипровци добрият юнак присъствува в отвъдния свят, лошотите казали на Божа майка, ние бяхме пошли опуста гора, дека овци не блеят, дека кози не връщат, дека ягни да не блеят, дека момиоро не играят. Тамо има добър юнак с вранкон, с синьо седло, с ръмница къпа, с зелен венец. Тамо е Божа майка сватба заправила, запратила е добър юнак да калеса болките да идат опуста гора. Тамо има ялова крава, мърша месо да ядат, кожа постилка да им постеле, сладко да се наспят, благо да се наедат. Добрият юнак приема от тракийския фезвезда Рос за земеността на тракийската религия и я предава на християнския Свети Георги. Показателно е, че при строежа на църкви вместо иконата на Свети Георги вграждали в стената оброчна плочка на Хероса. Той е близко и до идеите и представите за Ирада да покровител, затова повсеместно е познат като добър юнак и рядко, като добри и дан добри. Дали тук става дума за комбинации от рода Хе? Рос звезда Аполон, Херос Асклепий и Пр, е трудно да се каже, но ни подсказва едно ново единство. Освен дан добри има и дан добър юнак и Марко добър юнак. Мислен като божество, добрия се относим със световното дърво. Ето и най-типичният пример, срещащ се в десетина варианта на една песен, изтекло е дърво зелено, добре ле, куладеле, божне ле наш дъбре, куладеле. А понататък в песента не става дума за конник, юнал или бог, и ще трябва да приемем, че именно това зелено дърво е нашият бог добри. Под зеленото дърво е наредена трапеза, на нея са сиромаси и здребни деца, които се молят Богу, дай ни, Боже, два воловца с криви роги, да заорем черна угър, да посеем бяла пшена, да нахраним сиромаси. Отново световното дърво и отново под неговата сейка виждаме българинът да подрежда своя космос, затворен в цикъла уран, сейтва и жетва, в грижата за хляба. Житото ще женат девойки, ще връз. Въцнопи момци, ще го вършаят младоженци, ще го мелят старци. Ще мелят жито и време, защото завъртяно в този безкраен цикъл, времето се смила и това е смисълът на митовете според едно от яй посъседниц им определения. Лати и добъри и дъпъфа, хара дива. Изтекло е зелено дърво явор, което рано цъфти, но плод не дава. На върха му е кацнал сив сеоколчец, в корена му Дунав тече. Мътен и кален е бял Дунав, сякаш бреговете му се рунят и риби го мътят. Пита го сив сеоколчец защо е мътен и бял Дунав, отговаря, че го гази кара добри с добра коня. А насреща му иде дива самодива, добра среща, кара добри. Накъде си се запътил? Тръгнал съм татък долу да си видя равното дворн, дали е наредено, оградено и пометено. А сега оттам ида, отвръща дива самодива. Дворът ти е ограден, за коли са млади момци. Запрати, малки моми, искам да обходя зелени ниви и русни ливади. И кошери, и обори. Зелени ниви и ливади са до колене, овцете са. Се изегнали, всички агънца са въклушати, рогошети и свилновълни, кобилите са ожребнали с жребчета пато ноги, а пчелите – все леваци. И дори когато вместо добри Свети Георги среща дива самодива, той я воюва с пея, както да и Бог дай. Ето как ни представя тази среща коледна песен от Вълчитрън, Плевенско. Рано ранил Свети Георги на Гергьовден да си яри врани коня. Срещу му идат три синджира руби, оръчи, купачи и овчери. И трите му се молят, отървини, Свети Георги, изрубини от това черно робство,
че ни е свързала горска дива. Горска дива още стяга синджирите и бие с криле, назад, назад, Свети Георгие, че и за тебе има празна халка. Разсърдил се тогава светецът, извадил светла събея, разиграл си враня кон и прогонил горска дива. Сам добрия пастир. Като мъгла припада стадото на Латин Добри и сравна Румения. Начело върви той, а съласа да него вървят девет овчери и върли псета, ще търсят добро място за стаюване. Там ще забият яворови коли, ще преплитат калинкови пръти, ще се направят вити стърги, за да запират сета дата, без ведра ще доят мляко, ще подсирват сирене, за да хранят пътници и друмници. Намерили скудно място, напоили ги на извори, запладнили ги под горица. Пъс стигнала сянката за всички стада, провикнал се Селатин Добри, ей, вие девет моновчери, забивайте ги, наметнете на тях ямурлуци, за да направим на овцете сянка. Пак издостигнала сянката, изскочила дива кара дива, разпънала дясно крило, закрила ясното слънце. Зарадвал се Латин Добри, сваляйте калпаци, моновчери, отвързвайте кеси, да подарим карадива със сребро и злато. Обадила се дива карадива. Ако бях вземала пари, на гората вършето бих. Позлатила и полето бих посребрила. Не искам пари, а юнак като кара добри. Що ме тъй, вдигнете криваците и удрете. Заповядал кара добри на своите овчери. Те ще платим на дива карадива. И отново песен от вълчи трън ни разказва подобна история. Повлекли се седем стада, изнмили живо-здраво, ала седмото стадо изостанало назад. Кога се върнали назад шесте овчери, намерили го, била го свързала горска дива с русите си коси. Помолили и кратко се да го пусне, а тя още по-добре го свързва, стяга и скрънле бие. Разгневили се шестимата овчери, навирили шест кривака, разгонили горска дива, отървали седмото стадо. И след това направили с криваците сянка на овцете и ги заплъднили. Добър юнак с дълбъра коня гони Сураела Ена Азлато Рога. Многоброите обручни плочки на тракийския херус ни го представят най-често като вълшебен ловец, който преследва елен, глиган, сърна. Вълшебен лов ни представя и популярният български мит за надбягването и ловенето на Сеур Елен. От юнак добри, дан, юнак храбро. Еленът е твърде древен символ на слънцето и в българската митология този мит повтаря надбягването със слънцето. Низ хубавата равна влашка земя е зазорила бела зора, това е самият добър юнак с добрия си кон, който е излязъл на лов със своите харти. Защото той е получил вест, че на Коледа ще му дойдат добри гости коледари и той няма с какво да ги гости. Извел хранен кон, метнал крива лъка и колчан бързи стрели, на рамото, злът боздуган и извикал, с богом, харти. Спуснали се бързите ловни кучета по дългите цариградски друми, а богът, сам добрият юнак, след тях задребна лов и еребици и перпелици. Ето че народният певец пак бърка, та нима има перпелици, пътпадъци, през зимата на Коледа. Но добрият юнак действително е тръгнал на лов за еребици и перпелици, защото към началото на годината е прентъкмен ловът на едно божество, сходно на Перун и близкия му Ерило, чието птичи кот реализират двете пернати. Само че вместо еребици и перпелици бързите харти вдигнали Сеур Елена, злато. Рог и среброуст. Дълго го гонил добрият юнак и не могъл да го настигне. Сам златорогият Елен възвил. Шия и проговорил, ой, ти, добър юнак, не си мори добрия кон, не съм елен за стягане, защото съм елен от кошута първескиня. Девет години ме е кърмила, а десетата съм пасал свободно по родини трева детелинова и съм пил вода от езеро неначеното. Тъй му говорил Сурия Елен, а добрият юнак също се похвалил. Аз пък съм юнак от Дева Влахинка, конят ми е от кобила първеския. Девет години кърма е се окал, а десетата с зобен с бяло рис и е поен с руйно вино. Сярил добрия си кон в хругон и подкарал се Ория Елен към Гюрпомграда, край крива река, дето му ми платна белели, пък навести, тънки дари. Викнал добрият юнак за помощ, бъдете милиметри сестри, малки моми, побийте кобилици, че разтегнете платната си от земята до небето, за да хванем се Ор Елена. Ако го хванем, дял ще го делим. Златорогият Елен се засилил и прескочил мре, жата от бели платна, след него скочил конят вихругон и го надскочил. Извадил добрият юнак златен боздуган и започнал да го сече на коладнишки касове, богом курбан да го стори. Помолил се златорогият Елен и е месечи па дребни касове, остави ме жив и ме изведи па големия ден Коледа. Тебе ще те се лъвят всички, а мене ще ме жалят. Когато го делил, навида дял и е стигнал, затова самият добър юнак се подарил. Или пък взел от Сурия Елен само златните му рога, конто занесъл. На златари. От тях му изкували бащина чаша, майчино блюдо, сестрин пояс и емомини гривни, цяло съкровище. Придобил това благо, добрият юнак се провиква, лелеваре, мой мили татко, ела отърви ме, змия лежи в пазва ми. Без синка мога, без ръка не мога. Повикал добрият юнак майка си, тя му отвърнала същото.
и сестра му не се притекла на помощ. Единствено Либето се отрекло от себе си в името на неговото спасение и извадило гривните и брачния пръстен от юнаковата пазва. Всъщност спасяват се двамата млади. И тук сватбено було е ямбетнато върху посветнителните обреди. В българските митове за състезания брачният момент присъствува като естествен завършек, ала е късно вмъкнат и заличава първопричините за състезанията между Мома и Славей, Юнак и Слънце. Юнак и Елен, Мома и Слънце. Дали тук с отразена борбата между зооморфии и антропоморфни представи, както змееборецът има също змейска природа и влиза в двубой с предишния си образ, или това? Е наследство от могъщо иранско влияние с вечната борба между злото и доброто. Или пък са варианти на двубоя между двамата братя-съдружници Твореца и Дмореца-подражател. Защото в богомилските надгробни паметници от Босна ловът на Сурия Елен. Иконникът ловец отразяват неделника, ако смогонични дуалистни представи. Това ни показва и сребърно блюдо в Ермитежа, за което сочат, че е създадено през 9-ти екс в България, в шията на Елена се е впил змей с кучешка глава и крилс. Че Еленът и при българите служи за жертвопри. Ношение свидетелствуват многобронните еленски църкви у нас. В студията си Еленската църква при Пирдоп, Петър Мутавчиев привежда легенда за името и кратко, от тукашни старци обаче може да се чуе се казане, което обяснява не само името на раз. Рушената светиня, но спомни и широката слава, с която тя някога се е ползувала. Всяка година, говори това предание, когато околното население се стичало тук за празника на храма, Илинден, Бъма. Един елен слизал от планината и се представил на духовниците, които го принасяли в жертва. Една осъдителна жестокост турила край на това от векове повтаряно чудо. Едната година еленът, когато с нетърпение очаквали стъклите се съборени, закъснял от определения час и когато най-сетне пристигнал, бил цял покрит с пяна и пот, отдалеко идъл той и много път трябвало да измине, докато стигне до манастира. Без да отдадат почет на драговолната жертва, като оставят измореното добиче да отдъхне и почине, калугерите го заклали. От тогава планината престанала да изпраща годишния си дар. Тая легенда навярно е във връзка с някакъв стар обичай, за чието съществуване тук, дори и след разрушението на църквата, свидетелствува голямото количество кости и рога от елен, разпръснати и с насипа на доброволна жертва идвали елени и глигани и при тракийския цар Рес, и в светилищата на Аполон, подобна легенда е известна на северните руси. Откъде идва тази популярност на елена? На вярно от рогата, които напомняли за световното дърво. Пак от района на Средна Стара планина е записана песен за добри, който излязъл на лов за слени с други ловци, а когато започнали дял да делят, не му се паднали краката и рогата. До сущ това, което знаем за жертвоприношенията на древните гърци, които предлагали кожата и костите на бого. Вете си, а месото изяждали самите те. Дойка бърна сива бяла герекиня. Час са пели, дойчине, коладелс. Два дни, три дни, бърноле, коладелс. Сив Славейч се глас изгубва, малка мома глас добива, че си надпя Сив Славейчец. 11-та е дни от амулетите от Преслав с гръцки букви е написано «Господи, помагай!». Този, който те носи в 4 и в това няма нищо чуди звезда, защото амулетът се носи, за да помага и защищава ала надписът е по края на кръг, а в кран а се мъдри пътица. Определят птицата и общо подумла неща. Ако кръстчето на шията па християнина му напомни Христос, а икончето амулет за езичника неговото слънчево божество, то за какво подсеща пътицата? Нейното изображение върху амулета нима естетическо предназначение, но тя пе е популярна сред християните и следователно богът, кем когото е отправена молбата, езически. Богиня птица не е чак толкова необичайно за Балканите, крилати са гръцките сирени и българските самодиви, дива карадива бие скръпле, стара божа майка мати в гнездо, пълнат е птицата на хора, кокомявката, на Атина Палада, лестовицата, на египетската Изида. Колко много крилати същества, за да служат на въображението дори тогава, ко? Гато вярата в тях се изгуби. Те ще дочекат хаджи. Димитър на Бузлуджа и ще хръкнат с песни в небесата, за да търсят духа на Стефан Караджа. Художници и поети надаряват с криле победата, смъртта и свободата в образите на жени и тези почти универсални в наши дъна на символи са родени на Балкани. Те. Все пак пътицата с нещо по-различно, нейното появяване сред митологическите същества буди но скоро насмешка, отколкото подозрение. За да бъдем последователни, ще трябва да Почнем от самото начало, от сътворението на света. Когато говорихме за близнаците съдружници Вишен Господ и Дявола, споменахме за двойката близнаци Юмо и Ксремет, който е по-малък и плава по морето като патка. В алтайския вариант Бог не дни. Друг човек във вид на черни гъски летели над водите. В българската версия на Тивери Адското море Сатанаил е плаващ по морето гморец, а в руската Гоголь пътица звънарка. Гморецът се поя.
Вявай в пашите коледни песни като сингалунчец, врана, конто се гмурка в морето и вади мраморен камъка. Стъпили на този камък, нека направим и. Следващата крачка към една илюстрация на зодията Влънзнацк и Псбормка на Симон. Панея вместо обичайните две момчета виждаме мъж и жена. Колодарите често пъст мът дъб добри и дойна добра, но обмчаността на двойките имена, както и съвпадението на щурата част не надават основание да ги пилим като проява по идеята за близнаците, но вече като мъж и жена, брат и сестра. Направихме третата крачка, най-рискова яга, но се оказа, че името на пътицата може да си дойна или дойка и пази връзката си с дуя, кърема, храня, откъдето са и думите дете на дева, девойка, мома. И наистина, щом в дума, в който ще пеят, има мома за женене, коледарите запяват за дойна мома, приканвате да стане, да нареди златни столъна за тях, защото те идват от далечен път. В друга песен майката буди дойна, а тя лежи болна, и склонила през стол глава като змия през грамада. Емболия да стане, защото идва коледарската кула в танец, а начело е нейното либе. Или пък дойна. Пази обредно мълчание и стар стане пик нарежда да. Насложат в полите чехлип колан, дано да продума. Едва когато и кратко дават първото либе, тя продумва. Какво са си представили нашите прадеди за тази сцена, от продумването на дойна ли е зависело съкровеното утре на всеки човек от селцето, оставено насаме? С Бога в нощта на Коледа, в мирните години, когато не са трупали некаяни гости, които на Балкани звездата са тъй чести. Може би трябва да виждаме големия ритуален дом, стана, в който пристигат момците, за да бъдат посветени. Коледарпта от Имренчево, Шуменско, пеят за кумдан и за духовници с древни дечица, позната ни вече Даница за духов звезда. Ница с вид емненг на главата и пръстен на ръката молят Боган Коледарпта от Кацелово, Русенско. Дните, намиращи се под знака на зодията Близнаци, започват с празник на Константин и Елена, почитани от църквата като равноапостоли. Тук византийският император Константин Велики признал християнската религия за официална и неговата майка Елена. Макар и исторически личности, попадат в Ирокрустовото ложе на представите за великата богиня и нейния син Константин е Слънце, а Елена – Елен или Кошута. Българите знаят двойката Константин Нелин Дойнанов в известната песен за мъртвия брат. При написването на Старопланински легенди Йордан Йовков е използвал предания, легенди и поверия от родното си село Жеравна. Към всеки раз. Казима мото, надпис на чешма, отказ от летопис или народна песен. Един от настръщ и запомнящи се е откъсът от песен към разказа Кошута, не го повика, както се вика, а ми поблея като Кошута. Разказът има щастлив край, дойна пристава на Стефан, докато в песента тя бива убита от брат си. Йордан Йовков плита в повествуванието и поверията за Кошути, покровители на обручища. Пак в източния Балкан се вярва, че трябва да се издои Кошута, за да се запои и излекува разболелият се грамовержец, Свети Илия. В Западна България пък пеят за невеста, която денем е млада невеста, нощем – Кошута, след нощните секнтания из планината ситните и кратко полистават в Саруса, а белите и кратко зъби – все трева. И в песните, и в поверията, както на фразказа на Йовков, дойна с Кошута и невес. Та младожийка. Но дойна добра се срещан под името Дойка бърпа сива бяла герекиня. И докато герекня се стреп, то бърна може да се изведе от бърна устна. И от бърне дива пътица. В контекста на една представа за дойнан като крилата, ястреб, повероят лопи се струва второто. Пътницът с бърнста присъствуят като орнаменти, наричани пачила, върху месали, старни и булчински забратки, но пазвите на ризи, пополите и почукманиц на женската носия. Към една дива богни в образа на пътица се обръща за закрила носителят на амулета от Преслав. Се каза незасивнала от 13 век пророчицата Смила Мария се раждан злупва от яйце на гъска, Давид цар пророк Господен имаше голяма поход в себе си и когато седеше, изхождаше неговата сила и подлагаха съд и отиваше неговата сила в съда. И едни ден неговият роб отри с трева съда и хвърли трева. И една гъска се гледа тревата, изяда я и снесе яйце и от яйцето се излюпна дете от женски пол. Първите изследвани пътува българско пророческо. Се каза не са го окачествили като чудовищна нелепост, а следващите приписват тази нелепост на фолклорното въображение. Наистина, не съвсем прилично с изложението, самата Смила Мария, която те пророкува за раждането на Христос, има и Окпа Кугуска. Нека припомним, че богините в троянската притча са Въналъпа пророченцен и името Смила е сходно със Самовила. И дори за автора я се каза инето от 13 век, който безспорно е Банала християнин, езическите образин представи продължават да имат притегателна сила. Като очистим повествуванието от подробности, ще излезе, че пророчицата с крака и гъска се ражда от брака между цар-пророк и гъска. И че цялата чудовищна нелепост и ясеказаннето е проява нема въображение, а я арматурата на мъната лобнчест се представи на българите. Най-интересният мит за Дойка Бърна е надпяването и със сив славейчец.
Дойчица Бърна е седнала в градинчница под лучница и шие пъстър ръкав, ризата па своя годеник. И като шие, пес. Навърха. Е кацнал си в славейчец и като чува, че е песнопой. Ка предлага облук да се надпяват. Ако Дойка Бърна го надпее, ще му вземе крилцата до раменната, в моминските ръкави има орнамент славееви крила, ако той я надпее, ще й отреже косата. Но... отрязването на косата на жена означава обладаване и лишаване от свобода. Както са забелязали етнографите, пожертвуването на косата е равносилно с обдаваето на самата личност. Като кръсноречив пример се привежда известието на сирияца Лунили от самосата за оплакването на Адопнса от финикийките. Които са нарежели косите, а конто не искали да сторят това, в определен ден излагали красотата си на продан и възнаграждението се внасяло като жертва на Афродита. Запели Дойка Бърна и сив села Вейчец, пели обичайните три дин, сив села Нейчен. Глас загубвал, а тя глас добивала и го надпяла. И го подгонила да му реже кнуцата, сив славсчец бяга и се моли да го пощади, обещавайки, че ще отгледа пъстри пнуци, които ще я будят сутрин рамо с песен и ще рунят пъстри пера по даровете и булчинските забратки, та като дойдат женихлари, да я по. Свалят. Мека още веднъж обгледаме изобразената сцена, дърво, под дървото е Дойка Бърна, и апърха, камо при славянското световно дърво, сив ела вейчец. Надпяваното включва този двубой в митовете за състезания, но всеки танц и песен и обред. Ната практика подсеща и за екстаза на жреците шамани, наричани в старобългарски език влъхви. И в такъв случай кон е сив славейчец. Два писнали славна Съдън Богдан и неговият Беранно, които са забягнали във влашка земя. В руските билни противник на Иля Муромец е славей разбойник, в неговото име виждат прикрито името на секотни бог Влас. Диаграмата Влас Слав у нас има много производни, освен споменатите вече и сетомогнолния цар Слав, Славейко Белоризмейко, герой на приказка от Родопите, бившите славесунгури, те се свързват Егас под Слав, но има и предания за Поислав. Сълъпавеевите гори са до Пирин, а отвъд, като необходима симетрия е Влахина планина. И пак като проява и сближаването с старославянското Влас се разглежда и Влъхва, жрец, а в такъв случай в основата на надяването между Дойка Берия и сив села Аейчец тон любовен заклинателен дует между богинята и жреца, нейния земен любовник. Дойна отива да пои братовото си конче на бял Дунав и го изтървава. Провиква се за помощ, Фре. Като се хвърлят 300 момци коледарн, от тях излезли само трима и се скарали заради Дойна. А тя? Гиемири, на първия ще даде кръва и, на втория, братовото конче, на третия, сама Дойна. Изглежда. Кръвът, дарен на коледарите помесен ок самата мума, надписан с нейното име, замества Дойна, удои и идват гости коладницм, а тя ги смята, и не без основание, че са сватовницп, затова прикрива бялото си лебедово лице, като по ирония лебедите ни връщат към водолаващите птици, и скача, та запретва ръкави, меси кръвай. Нека отбележим, че... В тюркския героичен епос прикриването на лицето е също тъй познато наводи началото си от шаманизма, свързано е с момент посвещено действие. Или пък коладниците заварват Дойна болна, а тя иска сред зима бяло грозде, жълва дюля и най-после, млада война с враня коня. Косато го довели, тя самата се. Подивяла, момче от пси, светец ли си? Конюк ли е или звездок? Грива ли е или гривна? Ояш ли е, гайта или е? Болно ли е божеството, трябва да търсим аграрен култ на умиращите и възкръсващи богове. Дойла е па добра добрана, която ясното слънце взема за невеста па Гергьовден. В друга една песен Добрана лежи самотна сред гората, болна, лежи там, къцто цъфти жълтата ружа, и моли овчарите да й кратко дада. Вода с медени кавали, а те я убиват. Болна е и Донка в лазърска песен, чието начало ни сепва, дойк на майка коне седлае, да си иде Донка да посрещне. Нима тук се мярка смътният спомен за смоглолките пребългарин, конто наравно с мъжете ездили коне. Или но скоро напомня за Демстра и Псасуна, най-старото изображение на Деметра с конска глава, по-блонзо до образа на Персефоца Стон Елин Донка от българската балада за мъртвия брат, който възкръсва от гроба, за да заведе на повратни дадената в далечно село сестра. Ако популярните Лазар в Петкана се заместват от Константни и Елин Дойка, причините трябва да се търсят в общото им качество да възкръсват. И лъжарките от Софийско пеят за Елин Дойка, тя сънува чуден сън, известното чудно дърво, което се оказва нейната сватба. Дървото с чудно, а сравнението е направо чудото, но вече успяхме да разберем, че в преминаващите обреди дървото с необходимо. И както самото дърво, тъпна сватбеният обред средство за преминаване. Подобен сън сънуван света Петка. Случайността при замяната на имената трябва да бъде изключена, Дойна в песен от Котел, поблея като кошута, в песен от Чипровци Петка на невеста, ночом е бреза кошута.
В особената почет на нашия народ към Петка Параскева може бен трябва да виждаме продължението на онези представи, в началото на които стои Дойка Бърна. Дойна добра. Дойка Ройка. Дойка Бърна сива бяла герекиня. За една дева ли става дума в българската митология, или за варианти, превърнали се в самостоятелни персонажи. Несигурно е тълкуването Бърна Патица, ала сигурно е, че са варианти на представата за божествената дева. Оскътно са представени жените в изобразителното изкуст. Во на българите езичници, единствено те се изобра. Зявани голи и навярно във всички тях трябва да виждаме богини. Тъй и боговете от Кана две на съкровището от над Сент Емиклуш са фризници, а богинята, която възнася орел, е гола. Тя стиска в ръцете си клонки и листа, една богиня по растителността, която в деня на есенното равноденствие отнасят отвъд. Подчертани са гърдите и кратко, защото тя е девакър емтелка. Същата сцена съществува в иранско блюдо от 6 век, смята се, че е Анахита, тълкувана като Кибела, която е и великата богиня майка, и покровителка на музикално надарените. Нека спрем до тук, но станем върху български материал, привличайки изображението на знака на зодията Дева в изборнка на Симеон и флейтистката от Нова Загора. Според на Мавродинов начинът, по който са подчертани гърдите на богинята от над Сент Емиклуш и плочата от Нова Загора, издава един и същ стил Еда. На и съща школа, една и съща идея, твърде много различаващ се от този на майстора на иранското блюдо, а плитките и забрадката на флейтистката напълно съвпадат с девицата от изборника. Що? Се отнася до представата за Дева Кентавър, каквато е свирещата на флейта Дева от плочата в Нова Загора, нека припомним каракунджулите през мръз. Ните дни, те са коне с човешки глави и скрила, виждани нощем и като самодиви, превръщащи се в кучета. А къде остана Патицата? Патицата ли? Тя натнича от плочата с флейтистката. Слушала се я. На фрагмента е останала само главата, колкото да. Потвърди една спорна и почти нелепа митологическа представа за песнопойката Дойка Бърна, която надпяла дори си в Славейчец. Юда Перинка и Бошко. Свирал Бошко, свирал три дни и три нощи, юди са играли, юди са мовнли, юди са играли, дур са уморили. Стара му Юда вели, вели, отговори, доста се вирай, Бошко, деца ни прималяха, деца прималяха в златните люлки. Орфеевски мотив. Така категорично определя Йордан Иванов песента за състезание между овчар свирач и самодиви в българския фолклор. И Петър Динеков дири корените му в легендата за Орфей. Че тук можем да говорим за една приемственост, личи и от упоменаването я Орфееви песни от старобългарския писател Константин Костенечкан в началото на 15 век. През 17 век добровинският поетив. Гундулич възпява Орфей, наричайки го българин, и споменава, че според легенди у българи и сърби седемте извора на Марица бликнали по искане на знаменития певец. Привежда се и бележка на пътешественик от 1621 година, като оставихме София, вдясно се вижда върхът на Родопите, който беше още покрит със сняг. На това място според древните Орфей разгласил се ладостта на своята лира, пък на до това столетие още живее спомен за него. На най-високото място и планината има 7 извора, които и ден днешен се наричат от местното население Орфееви кладенци, за които се приказва, че били останали от сълзите, които Орфей бил пролял, когато изгубил за втори път своята жена Евридика. Както се вижда, митът за тракийския Орфей занимава умовете и насред. Но вековните люде. Георги Михайлов в Траките посочва, че около него е създаден най-деликатният мит, конто древни. Те поети понякога свеждат до плачливо трогателна история. В древността не са се съмнявали в тракийския му происход, той бил син на тракийския цар Уягър и сподарената от Аполон лира умайвал хора, зверове и дървета. Бил в Египет, взел участие в похода на аргонавтите, завърнал се в родните Родопи и се оженил за Евридика. За да се прояви голямата любов, трябва да има смърт, змия ухапала Евридика. Орфей слязал в Тартара, за да си я взе. Ме очаровал владетелите на подземния мир с лирата си. Върнали му любимата, но с едно условие, да не поглежда назад, докато не излезе от ада. Евридика вървяла след него, не издържал влюбеният и я погледнал. Този път любовта му била Евридика и тя останала там. Печелен се върнал вълшебникът певец, не пожелал да избере отново жена меж. До самодивите от планината, които го преследвали със своята любов. Напразно се опитвали да го развеселят, лирата му останала завинаги тъжна. В деня на Дионис разгневените самодиви нападнали с диви викове певеца, за да заглушат гласа му, неговото оръжие, и го разкъсали, хвърлили главата му в Хебър, Марица, и тя продължавала да мълви името на любимата жена. Това е впечатляващата част на мита за вълшебния певец. От друга страна, е известно, че той е и културен герой, който получава съотечествениците си траки, предава им придобив. Кита на напредналите народи, разкрива им космогопията.
Усъвършенствувал лирата, хора, реки и скали се вслушвали в неговата музика и цялата му фигура ни го разкрива и като чародей и магьосник. Нека си спомним момчето горненче от българска коледарска благословия, което изваждало златна свирка и омайвало с нея. И досега съществува погребална практика момците свирачи да бъдат погребвани със свирките си и медените кавали, които изобразявали върху надгробните плочи. Това ни разкрива една песен от Борован, Бело Слътнско, Свила се вила и Хрушка, горе небето лиже, долу земята мете, а въз вихрушката е млад Стоян, който свири с меден кавал и кълне майка си защо му е турила свирката. В гроба и тука ми рада нямам, по девет сватби как свиря, а тая е десета самодивска. В потайни местан по таен час българите срещаха доскоро се емодивски сватби, във всяко село се намират поне двама тъкма свидетели, от разказите им побива тръпка, защото става дума за ненадейно връхлетяло ги весело шествие. Лекокрън, облечени в сенките си, са златокрейкне махрам, а начело им е най-старата, Юда Перинка, възседнала Сурия Елен, самодивите пеят и играят. Затова когато откраднат стадото на Янкол Чубан, те се подпират на кривък, извъж. Датовчарския кавал и свирят, за да мамят стадото. Както надпяването между Дойка Бърна и Сив Славейчец е известно повече в Източна България, тъй орфеевният мотив е типичен за родопите – Рилап Пирин. Към него ни подвежда и една коледна песен от Ловешко, Деян Чубан завежда стадото. Сипот орехова сянка, но тя не достига, затова приканва овчарите си да опънат ямурлуците. В той миг идва на помощ тъмен облак, самодива горска дива, в други варианти дива карадива разперва крило и замрежва ясното слънце. Деян Чубан и кратко предлага да я дари богато, но тя отказва, защото е пожелала единствено него. Деян предлага облук, той да свири, тя да пее, ако Деян победи, ще я вземе, ако тя надпее, ще вземе стадото. Както се вижда, тази песен се оказва свързващата между двата емотива за надпяване и надиграване, които навярно отразяват чародеевото на шамани и жреци. Интерес буди и името на свиреца – Бошко. Първият запис е направен от Кузман Шапкарев в Гоце Делчевско, стара Юда предлага на Бошко кавал. Джия да свири три дни и три нощи, а Юди Самовили ще играят. Ако ги надсвири, ще му дадат най-младата Юда Гюргя Самовила, ако го надиграят, ще му вземат черните очи. За втори запис от свирче пиенешко съобщава Йордан Иванов. Бошко е свирачи. Ловец, а е тръгнал на уране на връх Великден. Ю. На пътя е посрещнат от самодиви, които му струшават колата. Облугът е пак за Гюргя Самовила и за русата му глава. Като видели, че не могат да го на. Диграят, те го помолили да спре, след което веро. Ломно го вдигат в небеса и го пускат. За Бошко споменава и Димитър Маринов в запис от Литаково, Софийско, а за Бойчо се говори в песен от Бълбошево. Бойчо Гайдарджия свири на връх планина. За чуди го вил самовилн, гора потрошили, дървета наломили и дошли при него. Облугът е малко по-различен, ако ги яд свири, ще му дадат милка само вилка, ако го надиграят, ще го вземат със себе си да им носи лъковете и стрелите. Бойчо печели и взема самовилата за жена. Такъв е краят на много брония други варианти от същия мотив, в които името на свиреца е друго – Димо, Муржо, Нено. Песента от Девинско с герои овчаря Кара Муржо е старинна и поетична, 3 години Кара Муржо пасе овце по планината, а не е платил данък на нейната владетелка силна Юда. Предлага Кара Муржо грушове, овни, коне, но тя отказва, защото, ако вземе грушове, планината ще посребри, та няма къде да пасе сетадото си, от овни ще побелее, от коне ще посивее. Стикнали до облук, тон да свири са, меден кавал, тя ще. Играе ситно хоро. Ако тя победи, ще вземе него са. Мия, ако той е победител, ще си вземе планината. На третия ден Кара Муржо се помолил Богу да даде ситна руса, тада, наква си кънлете на силна Юда и да я може да играе повече. Кара Муржо спечелил планината от нейната владетелка. Не само името на свиреца Бошко, което ндва от нарицателното бог, но и името на самодивата от един вариант на Верковнч Гелмару да ни показват приемственост с митове от древността. Българските песни на легенди за срещи между момци и самодиви напомнят за древните вакханкн, за наказания Актеон, видял капещата се Диана, насвъндетелствуват за древно-балканското наследство в нашата традиционна до. Ховна култура. Юнак храбро. Ела, че и да съм си храбро, самен храбро, ясно слънце, кои под него, тъмен месец, обружа му, древни звезди. Кой е юнак храбро? В представите на източните славяни Свети Георгия Егор храбри, а в иконографията на Светия Тавон, на гърдите му, покрита с ризница, грее слънце. Юнак храбро е поскоро един емтра, толкова могъщ през 4 век, че Юлиан отстъпника изоставил култа към Христос и приял емтраизма. Само благородната окраска, идваща от близостта с езическата античност, попречила на това също тъй източно божество, боговете на Европа идват все от изток. Да наложи своята ти. Ранее над средновековния разум.
Случаят с Юлиан Отстъпника се повтаря много по-трагично и в нашата история. Изправят се един срещу друг младият цар Владимир с езическото име Хръсът срещу делото на покръстителя Михаил, езичника Борис, непокореното езичество срещу утвърждаващото се християнство, син срещу баща. Победата на бащата и поражението на сина са исторически обусловени. И като че ли сенки на мит се възправят една срещу друга в българската история, е Михил, архангелът на смъртта и справедливостта, кумът на българския народ, от другата страна е Владимир Слънцето, в руските билии има един Владимир Червеното Слънце, а в името Хръсът виждат Хръс, славянския бог на светлината. В мита за надбягването между юнак Храбро и ясното слънце победата принадлежи на юнака конник. И на от този мит. Ли е взет псевдонимът едно на таинствения черноризец Храбър? Юнак Храбро е змееборец, бие се с Юда Пернка, надбягва се с ясното слънце и Сурия Елен, винаги е храбър, дори и като младоженец. Юнак Храбро побеждава люта змейка. Сам люта змейка се провиква от Ви. Сука могила, коне юнак, да дойде тук да се борим и бием. Чул го юнак Храбро и отишъл. Борили се 3 дни и 3 нощи. Най-после юнак Храбро го вдигнал в синьо небе сред ясни звезди, а след това го ударил в черната земя. Потънал люта змейка 9 боя в земята и на това място дълго време дъжд извалял и сняг не хващало. Едва след служба, съвсем. Езическа по характера си, макар да се споменават попове, когато много хора с мотики и лопати изкопали костите на змея, хванало дъжд. Песните, в които вместо юнак Храбро се появява Илия Грамоломника, са по-богати на подробности. Илия Грамоломника сам тръгнал за долна земя да търси своя противник, връстник и също тъй бело брат като него. Но на път среща, ненадейно, люта змейка и си разменят обичайните поздравления, добра среща, люта змейка. Дал Бог добро, свети Илия. И съвсем неочаквано става ясно, че именно лютия змей е неговият противник. Дълго се борили, пито грамоломника надвивал и пто лютия змей се предавал. Най-после се разлютнал лютия змей. И, невероятно, издигнал грамоломника и го ударил в черната земя. Потънал грамоломника, закогонило се синьото небе, руса не русила, дъжд нева, лед, нямало кой да гърми. Загрижено се събрали всички светци и тръгнали да го търсят. Разбира се, намерили го, но да разберем дълбината на тези езически. Представи, запазили се до наши дни, едно никак не е лес. Но, щом лютия змей поваля дори гневния грамолом? Пик. В друг вариант разсърденият светия 3 години не валял и изморил влашка и Богданска земя. Юнак Храбро и мума от Дивна Градо. Някои от тракийските наименования на градове като Полподева, Пловдив, са двусъстъв на снорет някои Дева, означава град. Може би това съвпадение между тракийското Дева град и селавянското Дева мума е довело до многобройните мумини градове. В средновековен надпис срещаме името на Девин град край Царев град Търнов, сега мумина крепост. А и в обредните песни се възпява е муминият град, Девин град или Дивна град. Тези пе. Семния мумини градове са условни дори за самия народен певец, защото малка мума град гради на 2 Вейкия Бълчевен. Двете Вейкия Бълчеви са и самата сватбена Ела и самата младоженка, градина и град. И в съответствие с тази представа бракът се възпява като разбиване и завземане на този мумин град. Нашественикът най-често е юнак Храбро. Малка мума е изградила своя град, Дивна града. Дивиен град има 3 порти, на изток, направо Пладне, юг и на запад. И седнала сред своя град да си звездашия е годенишка кърпа. Минало се, нито малко, нито много, потропнали градом порти от към изток. Скочила мумата, отворила я, ейчен демилната буля на юнак Храбро, аз съм гуцвница и палежница. Ще ли вземеш нашия юнак Храбро? Нека дойде съм с храбър, да го видя левент ли е, казала мумата, пък гръмнала порти, затворила ги. Пак потрупали градом порти от към право Плътне, и да сестрата на юнак Храбро. И не я върнала, гръмнала порти, затворила ги. Най-после трупнала. Порта от към запад, идъл сам юнак Храбро, Съмсн. Храбро, ясно слънце, кон под него, ясен месец, украсен с дребни звезди. Видяла мумата, че е ле. Вент ум загубила, срам забравила, въвела го в древ. Ненграда. А сватбата се разглежда като продължение на спосветицлната обреди и добиването на младоженка с пътуване отвъд, в Каравлашко, в света на прадедите. Родът и невестата поставя условия за надборване и атпванс, прескачане, и енкулчубан като звезда младоженец е обикновено страхлив, докато юнак Храбро, както трябва и да се очаква, храбър. Повдигнал силна сватба и юнак Храбро, сватбарите били 200 с коли, 300 с коне. Кум убил сам Свети Иван. А младоженката била долноземка и трябвало да минат Бял Дунав. Запряла сватбата пред Бял Дунав, Дунав тече бистър, хубав. Кой ще нагази първи? Запитала сватбата. Ще нагази кум Иван, тъзна радост негова е.
казал юнак храбро. Тегнал напред кум Иван и Дунав се поделил, минали като посухо. Взели невестата долноземка, върнали се. Дунав тече кален мръсен. Кой ще нагази първи? Запитала сватбата. Ще нагази кумец храбро, тази радост негова звезда е. Отговорил кум Иван. Възпряла се буйна сватба, нито назад, ито. Напред. Нагазил юнак храбро, нагазил ем потънал, завил му се черен перчем и се изгубил сред водите. Тръгнал пак напред кум Иван, минала след него сватбата, но не свирели вече гайдарите на ходене, а жалномилно. Тъкмо тогава, когато наближили дума на юнак храбро, се задала тъмна мъглан буен вятър, бил сам юнак храбро с коня чергарван, в уста носел мряна риба, за да гости с нея сватбарде. Си. Юнак храбро убива в двубой и удаперинка. Тъмни мъгли се вдигат по хубавата влашка земя, това е сам юнак храбро с коня чергарван. На обед бил в Нкополе, там му била приготвена топла пита, преспа риба, ведро с ракия, две. С вино, алана отседнал. Право пладне го заварило на планина и там приготвени го чекали трапези шестореди и седмополи. И там не отседнал. Не отседнал и в Цариград. Тогава чергарван го запитал, като караш, доде меркаш. Дали за бой бързаш или за първо либе? Карай, коня чергарване, бързо да стигнем на край земя, там ще ни посрещне моят побратим ловец на сърни и елени. А може би юнак храбро бърза за двубоя си с юда перинка. 300 момци коледари се мъчат да метнат камък от витуша на перии. Мятат и недомятат, идва юнак храбро и го мята. Паднал камъкът в градините на юда перинка и потрошил полумил ранния босилек в тях. Разсърдила се юда перинха, възседяла се ора Елена и веднага се появила пред 300 момци, кой ми полуми потроши босилека. Запита. Лади тя. Юнак храбро, казали момците. Мятала юда перинка стрелите си, ала юнак храбро винаги слагал щит пред себе си и коня чергарван, ловял ги с ръка и ги пречупвал. А когато тя привършила стрелите си, той приближил и развъртял копие. Ударил е с него между черпите очи и я приковал към черната земя. Вида самовнала. Тогай стана вида самовнала, она езди сура го Елена, що Елен, Елен шестокрилец, зенги и кратко зелени гущери, къмшика и кратко от зелена смука, юзда и кратко е до две люти змии, та се слете из Пирин планина и си фърдна до три остри стрелки. Името на тази митическа дева е достояние на всички южни славяни. Българите го знаят още и като Вивда, Дивда и Вила, а вещият и след ван на нашите митически песни Михаил Арнаудов е отбелязал, чето замества нарицателното депва само дива. Нашият голям езиковед Владимир Георгиев смята, че дива съответствува и е първия етап от развитието на преславянската религия. Първоначалното значение на дива като богиня е деградирало поради смяна на религиозните представи и появата като ново божество – Бог. В това виждат влияние на Иран, където дева се е запазило в значение и е стар бог и демон. Ще прибавим, че успоредно с преосмисленето на дива като низвергната богиня върви и прикриването на божественото и кратко потекло чрез алаграма, от която се получава вида. Това ни дава основание в митологията на българите да открием още едят свят богиня Вида Самовнала. В Западна България Вида Самовнала, замествайки нарицателното Два Самодва, е враг или посес. Трима на юнаците, а на изток Вида е воинствена де. В чиято прелест се сравнява с Бяла Зора, като самостоятелен персонаж и кратко противостои старата дива, Суарата Ша, Дивака, Арадва и Дъра. Както звезда при Власлав, така и анаграмата Вида Дива се сепочи. Нява на представите за световното дърво. Още Пенчо Славейков отбелязва, че ездещата Елен Вида Самовила като че ли е взета от антична стела. В основата на образа безспорно стои тракийската Бендида, на която са посветени много обручена на релефи, намерени в нашите земи. Иван Венедиков установи връзката между самодивите и култа към Артемида. В песните Вида Самовила още е звездалия, белоградка и беаждаркиня, пазителка на извори и събирач на данъци, в припев, идващ от Беломорска Тракия. Тя е в съчетанието Ейли Ладо, Пиролинке, Дневдоладо, Малка Моме. Българите празнуват Видовден, както и сърбите, на 15 юни, но за разлика от тях е празник против градушката. И ако тракийската Бендида е великата богиня майка, то Вида Самовила е по природа амазонка и повече прилича на Атина и Артемида, олимпийските деви. Дали обет за безбрачие? И като Дан Богдан тя умира на Великден или Видовден. Това нейно задължение проистича от Пок. Ровителството и надрастителността. В източна Тракия знаят като Вида Беен българка, което според български етимологичен речник означава очарователна. Ще рече, Вида е чародейка. Тълкува. Нето е съмнително и все пак в баенията именно връчките споменават баба Вида, баба Вида Самодива да засвири с гайда.
Да събере момчета чета, да ги изпрати в гора зелена, где петел не псе, куче не лае, женско не стъпва. Там има чешма студена, там има златна трапеза, там да едат, да пият на лек да дадат. Че става дума за трайно вкоренени в духовния живот на българите представи, личи и от имената на Видин връх край Котел, на бабини Видини кули във Видин, на болярката Вида, дарителка на Кремиковския манастир. За Вида пеят както по Коледа, тъй и по Великден. С Бистрица, Софийско, песента «Марко сватосва мома Вида за сина си» се е пеела от мъжете по Коледа и от лазърките. Великденската смърт на Вида е обяснима в окра. Шсието на великденските песни за Юда и Самовили. На Великденско хоров с Горска поляна, Ямболско, пеят за ведица Явор Веда, която сънувала сън, че куче я ухапва и кърви я обливат. Майка и кратко е оте. Шава, че сънят се върши по сирома си и сироти, но прокобата се сбъдва. Пак в същото село е възпята и смъртта на Вида, измамена от караджа, който я завежда в пустата гора зелена, в пусто доле дълбоко, там, де човек не минава, там, дето куче не лае. Описанието на тази пуста гора зелена дословно съвпада с пустата гора в баенето по-горе. Пред нас са оскъдни подробности от пейзажа на отвъдния свят. Гробът на Вида е на висока могила, с три прозореца, към изгрев слънце, към право пладне и към залез. Той е гроб на временно мъртвата дева, която като растителността ще трябва да възкръсне за нов живот. Да видят Вида. Огрела е бяла зора, ала не е била бела зора, сама Вида е. На бъдни вечер чакала Вида коледари, вместо тях дошли три товара злато. Почудила се какво да го направи, че да стори добро, повикала майстори, дала им златото да съградят чудна чешма с девет чучура. Когато минат пътници, да пият вода и да благославят. И била прочута хубостта на Вида. Чули за нея трима овчари, забрали със себе си своите въклисета да й поели към нейните двори. Подир тях тръгнали и двама свинари, повлекли се след тях и свинете. Събрали се в купом и като наближили, засвирили с три свирки и две гайди. Свират и се надсвирват и поглеждат, да не излезе хубава Вида, че да я видят. Не излязла тя, а боле и кратко, която повикала Вида, излез, калиновендо, да видиш чудо голямо. А чудото било същите трима овчари и двама свипари със стадата си, свират, надсвирват се. Показала се Вида, очите и кратко стреляли като риба в дълбене, в устите и кратко в очалън като соколови криле, а чех. Лите скриптели като зюмбюл над вода. Трепнала са. Мигли сепнала гил. Тъй да видя Вида сетъл. Кула като еднокоренно повторение на думи и организира разказа около Вида. Идват да пишат войници, а който няма син, сам ще иде. Бащата на Вида има тъкмо девет дъщери, най-малката е тя, инто един син. Затова ходи по двори, кърши ръце и рони сълзи. Съзира го тя, най-малката, и разбира мъката му, затова се облича в мъжки дрехи и тръгва с войниците. Досетили се момците, че с тях не е откупен от баща и кратко юнак, а самата Вида. За да я изпитат, завели я на пазар. Ако е юнак, ще вземе кавал, ако е мома хурка, тя не само че избрала кавала, но засвирила и войнишка свирня. Завели я да мята бял камък, тя всички момци надметнала. Но когато я завели на Черно море, всички открили измамата. Вида хвърлила дрехи юнашки и сама се хвърлила в Черно море, изплувала до мрамор камък и стъпила на него. Спуснала коса до вода, глас вдигнала до небе, какви сте ми юнаци, щом не познахте, че с вас върви сама Вида едно в мъжки дрехи се преоблича и сестрата на Дан Богдан, който тръгва да кумува по селата заедно с нея. Ала Черно въгре се е заканило да я открадне. Като я види. И макар и преоблечена, той я познава и. Пак я водят при хурки и кавали, да мята камък, да се къпят в морето. Войствена дева е и сестрата на двама братя, които отишли във влашка земя, хванали да се борят, надборили ги, хвърляли камък, надхвърляли ги, стреляли, надстреляли ги. Пленили ги черни роби. Щом чула за това, сестра им веднага си отрязала русите коли. Кожухар и кратко направил бойлия кожух от девет мечи кожи. И се е мурлия кълпак от три лисичи кожи. Извела из зимници хранения си кон, подковал го ковач, после изправила стълба. Качила се сестрата на коня, наметнала кожуха от девет мечи кожи, наложила самурлия кълпак. Сярила коня си, разиграл се той под нея, като прахти, тъмна мъгла вдига, като цвили, керемиди падат. Минала във влашка земя, започна, лаборба, надборила всички, мятала камък, над. Метнала всички, състрели ги надстрелила и освободила двамата си мили братя, два славца. Интересното е, че тази воинствена дева има лисейчи кълпак, какъвто има бенди да Артемида в Онезе и релефи, в които е изобразена с бутуши и скочан. Стрели. Витък е Марко сваля от ясния МСЦ Вида сам увайла. Витък Марко излязал под успад планина на лов за сури елени. Дълго ездил своя кон Трошигора, нито елен намерил, нито пък вода, за да отоли жажда. Проклял Марко гората, ай, Тигоро, зелена горице.
Да би дал Бог огън да те гори, слана да те попари, щом нямаш една къпка вода. Обадила се по сестримата му Гюрга Самовила, мълчи, Марко, милен побратиме. Не е винов на Зелената гора, а ми е виновна Вида Самовила, събрала е всичката вода на планината в две езера на върха, при две ели зелени. Сбутал Марко коня Трошигора, стигнал до две ели зелени на върха. Там видял две зелени езера и до тях заспала Вида Самовила. Навъл се Витек Марко, напил се и коня Трошигора напоил. Спаднали езерата с цели две педи. Юнакът слязал от доспад и поел своя път. Събудила се в това време Вида Самовила и като видяла, че езерата били напити, излитнала изпод ясно небе. Съгледала от високо Витек Марко, върнала се на доспад, повикала своя елен шестокрилец, хванала до три змии, две за юзди, една за къмшик. Настигнала го бързо, хвър. Лила се на раменете му да му пие очите. Недей, сестро Видо Самовило. Моли и кратко се Витек Марко. Ако искаш да ти платя водата. Не взема вида нито злато, нито сребро, защо се молиш на нея, а не се молиш на юнашки ръце и на боздугана си. Подсетила го Гюрга Самовила. Хванал е Витек Марко за русите коси, те е сложил на коленете си и започнал да я бие с тежкия си боздуган. Сред многобройните дивни юди Самовили Вида Самовила заема лично място, тя е посестрима на епическите юнаци и е готова винаги да им помогне в беда. Както отбелязва Петър Динеков, нейната поява на бойното поле напомня моменти от Илиадата, когато богините слизат на земята, за да помагат на своите любимци. В двобой с Муса Марко добър юнак усеща как краката му се подкосяват и се провиква, мила сестру, било самодиво, ела тука брата си да видиш как се валя под крака юнашки. Повдигнал се черен облак, в облака, вила се емодива. Тя се опуснала в зелените ливади и на мар. Копошушнала, дръж се, брате, кралевите Марко едно му съдръж. С лява ръка, с дясната вземи моето остро ноже, което коли люде и змейове. Когато Марко и неговият побратим шетат по Перни планина и минават през Самовилски проход, пазен от вида беаждаркиня, събирачка на данъци, виза да не се одремят на седлата, и ве запява юнашка песен. Като запял, опадала шумата на Зелената гора, долищата с гласи са огърмели и цялата планина проехтяла. Чула това Гюрга Самовила и дошла на Перин, та казала на вида. Ехнала Вида Самовила Сурия елен шестокрилец, зенги и кратко били от зелени го, щери, къмшика от зелен смок, юздата от две люти змии. Слетяла от Перина в долината, посрещнала двамата юнака с стрели и убила иве. Оплашил се Витек Марко и побягнал, а когато се съвзел, попитал та всезнаещия кон Шаркулия къде се е скрила Вида Самовила. Више под ведрото небе да излитна селена шестокрилец, та чак при ясния месец е спряла. Шаркулия, вълшебният помощник на Марко, го съветва да си превърже очите, че докато я стигнат. Ще срещнат бесни ветри и върхн вихруки. Там мар. Кое удря с боздуган и я сваля на земи. Вида само звезда. Вила го моли за пощада, за милостта обещава да са живи и вез билки от градините на Магда Самовила. И ако тези песни се смятат за епически, не ще и дума, те са от най-архаичния пласт на българския юнашки епос и стоят близо до митологията, както. Една значителна част от старогръцките митове са познати по мировия епос. Марко Купец и Витек Марко. Какви ермалък шкуни пътя минаха, прах не дигнаха, не като Марко, Марко Купеца, с Куцумагаре, с Чугоропале и с пътя мина, прах си подигна. Българинът езичник си представил Марко Купец възседнал Магаре, придружен с бяло куче. Това божество му останало като наследство от мощните римски легиони в Долна Мизия. Защото Меркурий, покровителят на търговците, купците, вървял заедно с войниците. Но от Рим той дошъл тук в старата си родина, където бил известен на траки и елини като Хермес, а в Мала Азия го наричали Хермес кучедавец. Всеки развит езически пантеон имал място за такъв бог. Работата му била много и все черна и неблагодарна, слугавестоносец на олимпийците, водач на мъртвите души, покровител на пътници, на търговци, на лъжци и дори на клетвопрестъпниците. Епитетът кучедавец съвсем не ни го представя като юноша с крилати сандали, готов всеки миг да полети, за да изпълни нечия за ръка, веселек и шеговит, едва ли не амур със стрелите си. Напоследък отново се предлага тезата, че Хермес е тракийско божество, заето от древните гърци и първоначално хермите са имали фали звезда. Чески символ. Тракийските царе извеждали своето. Потекло от Хермес и са се кълнели само в него. Майсторите го изобразявали като ездач на овен, защото е бил покровител на стадата, с тях е била прочута Тракия, наричана майка на овце. Траките били ездачи от рождение, те не могли да си представят своите богове пешаци, изглежда, за тях това било. Унижение. Затова Бендида е ездиелен, Херусът кон, Хермес пък е качен на овен. У българите вече го виждаме въздял Магаре и придружен от кучета, уше търговец и измамник,
а него са го измамили, пошегували са се, магарето е куцо и кучетата са недъгави. На това отгоре и до днес най-често с неговото име наричат магаретата. И дали поради роднинството си с Марко Купец българите не са надарили с толкова отрицателни качества този беден роднина на благородния кон? Марко Купец е водач на Март. Вите и посветените към света на предедите, а до там се стига през златни мостове и е останала пословица, опъваш се като Марко на мост звезда-звезда. И вероятно не толкова лошият нрав на това животно, колкото качествата на неговия господар са го превърнали в нарицателно за подлост и инат, обект на присмех и подигравки. Конят казвал на своя ездач, дръж се здраво, не бой се, а магарето Марко благославяло този, когато носи, мутикалопата, те напомняло за смъртта и отвъд. На Хермес Меркурий са принасили жертва състезателите в олимпиадите, младите мъже в гимназионите, участниците в посветителните обреди. Той също е божествено дете, навярно него имат предвид коледарите, когато пеят за Маркова майка, която търси личния приличен Марко. Той е оня бог, когато те наричат наш, възвестявайки, че той се е родил и че ръцете му са бели и сиренен. Пък и най-често начело на свещеното стадо върви един бог, който е добър пастир. Впрочем, това не е ново. То добрия пастир християните са си представили. Първоначално Исус Христос, а художниците заели готовия модел от Хермес. Ала през езическия период той вършил толкова много работа, че се е наложило освен Божия син да помагат и светци, за да го разтоварят. Един от неговите продължители е Свети Никола, който станал покровител на търговците и за назидание краде самите крадци. Той е спасител на моряците в Бурно море, тъй го възпяват коледарите и за това добро дело подробно разказват фреските в църквата в Бояна от 1259 година, а нейни патрони са Свети Никола и Свети Пантелеймон в Притво. Райстен описан Свети Меркурий. Свети Пантелеймон българите знаят като Пантелей Пътник, покровител на врачките и на пътниците. Двете църкви с негово име в Преслав и Охрид още от времето на Борис говорят, че и българските владетели са имали свои вътрешни основания да му отделят специално внимание. Ще добавим, че Свети Никола се нарича Найстър светец и това съответствува на особения култ от раките, който е имал самият Хермес. Свети Никола е оня син галунчец, който запредва свилни скоти. Та бръква в морето и вади камък, върху който строи Света гора и рай манастир, той сече дърво триклунато, за да прави три кораба. Изследваните на славянските наклона на черта старини виждат в пролетния обичай Пеперуда вариант на мита за Персефона, считат Пеперудата за съпруга на Гра. Мувержеца Перун. Още поблизо до разказа за гръбването на дъщерята на Деметра от Хадес, в кой? Той замесен и Хермес като водач на душите на мъртвите, стои коледната песен за отвличане на мума от Марко Купец. Песента е разпространена повсеместно, най-често отведената с измама дъщеря е Милка Котленка. Нейната майка се хвали, че Милка е Гиздусия, която няма в Дренополе и Цариграда, а също в Котленграда. Зачувай ти, че латинче или гърче търговче, във варианти от плевенско, русенско и ваненско похитителят е Марко Купец, прекупец или търговец и съвсем странно, Марко вдовец. Марко Купец изпраща жени в лис жълта беякличка, но възгордялата се хубавица се провиква, какви коне ми минаха пътя, та прах не подигнаха, а не като Марко с куцумагаре и чугоропале, мина и прах подигна. Разсърдил се Марко Купец, отишъл в Яворова. Гора е издялал от Яворово дърво нова гения. Направил я хвърлил в Черно море, отишъл в ца. Риград накупил всякаква купя, която привлича погледа на булки и муми, сърма, злато и бяла куприна. После се върнал с гимията в бяла града Котлен. И приканил купувачи. Вървели старите баби, извървели се, вървели младите булки, извървели се, минали и малките муми. И едва тогава се задала. Милка Котленка, алайци, придворни, пъти и кратко метели, двете и кратко беолискоти и кратко държали, а над ие се вял сокол, тъй кратко сянка пазъл. Повече не е добавено. Не е казано, че тя е царица, ала личи, че царствена хубост се е задала. Сцената е така добре композира. Наче ни кара да подозираме съществуването и кратко върху обручен релеф, който още не е открит. Или пък е взето от ритуал, възпроизвеждащ грабването на дъщерята на великата богиня и отвеждането и кратко в царството на мъртвите. Дошла Милка Котленка до гимията, подозирала измамата навярно, затова поискала Марко Купец да избере от златната си стока, цветът и кратко пак напомня за света на боговете и мъртвите. Той е прилагал сама да влезе и да си вземе. И докато се озърне, Яворовата гимия се оказала насред морето. От брега майка и кратко се провикнала, ако станеш бяла рубиня, изпрати ми бяло перо, да нося бяло за тебе, черно за мене. Ако станеш черна рубия, изпрати ми черно перо, да нося черно за тебе, а бяло за мене. Ала какво означават тези думи на скърбещата майка, не е ясно. Когато Милка Котленка пита Марко Купец кога ще види майка и баща, той отвръща, че ще се върне, когато върбата роди грозде, а ръкита – дюли.
ще рече, никога няма да се върне. Но нека припомним, че върбата играе роля в Про. Летните празници на възкръсване на природата, когато се е завръщала и Персефона. В древността изобразявали Хермес Сладия, която му е необходима, за да превежда душите на мъртвите през вода. Същата роля в народните представи има и мостът в сватбата като преминаващ обред. Затова се пее, че Деверът води булката през мостове, които са се полюлял от булчини бистри сълзи. И става обяснимо защо в песните най-често Девер е Марко. Янкул Чубан се жени за Дълндимка Дренополка и през Морчанка, поканва ясното слънце за кум, а за Девер дели Марко, който разключва морето, за да премине тежката сватба. Преборва се с Дренополцън и познава между три мумпедно имхн коя е булката. Двойката купец Чубан изглежда да е отражение на много старинни представи, защото я срещаме в песен за два сокола-близнаци, от които единият държи дюкян в село, а другият пасе овце в полето. В песен от Скошов, Русенско, помощникът и е Иван Чубан, това е пак същият Янкул Чубан, еловенът Шмулгазо. Иван Чубан пасе своето стадо кран бял Дунав, а отвъд, във влашка земя, го мами малка мума с смесна китка и зелен венец. Той преминава отвъд и иска да и кратко вземе китката и венеца, но му. Мата поставя условие, ако ми отбросиш до три ябла, и е чест да ти е малка мума. Ако не отбросиш, ще ти взема сиво стадо. В други песни Янкул Чубан е мамен с китка от самодива, която, за да му вземе стадото, се престорва на мума. Поладал се Иван Чубан, замахял скривачка, повторил и потретил, не успял. Хванала го малка мума и го вързала с русата си коса, така както с любов и с руси коси вържат самодивите момците, в които са се влюбили. И вързан го закарала край бял Дунав, за да му вземе стадото. Провикнал се Иван Чубан, ой, те тебе, Шилугазо, кривокрако и кал до уши. Развърни ми сиво стадо и го докарай да го дадем на мумата. Зачул го овенът Шилугазо и предложил Иван Чубан да се върне при стадото, а той да отиде при мумата, за да и кратко отброси трите ябълки. Тъй направили, но Шилугазо отбросил ябълките, вързал мумата с черни върви и повикал Иван Чубан да дойде с овцата Рогуша. Седнали на нея и преплували бял Дунав, мумата останала за Иван Чубан, а стадото на овена Шилугазо. Мумата, ябълките и овенът Шилугазо твърде много наподобяват на приказките и вълшебния помощник на главния герой в тях, но струва си дъна. Помним изображението на Хермес върху овен, как? Той предположението, че овенът е първоначалният му зооморфен двойник. Колкото до подигравателното име Шилугазо, то само потвърждава тълкуването му като измамник, хитрец и шут. Звезда, звезда, звезда. Провикна се витец Марко, селете се, девет села, е погубив люта змия. Епическият крали Марко е затъм. Нил не само Марко купец. В източна България Марко е познат и като Дели Марко и Левент Марко, в западна той е още и Витек Марко. А Витек, според Найденгеров, е мъж, както казват, роден от жена, която се е любила и спала с змей, витяците са много юнаци, ти надвиват и на ламите. Излиза, че Витек Марко е змееборец. В коледните песни на Сливенско има малък Марко, който моли за пари Войчо си голям Марко. Всъщност колко е марковци има в традиционната духовна култура на българите. В Марко са виждали Херакъл и речно божество, и кълтското Марка Кон, отричали са връзката му с римския Марс. В името му може би се смесват представи за море, за смърт, за кон, пак като образ на умърта. В топоними и в песни са Мярка Мариополе и Морнополе, досущ като Марсово поле, някъде казват Марен те убил, вместо убил те Господ. Голям и малък Марко ни въвличат в успоредицата Голям и малък Сечко и тяхната сестра, лютата и сърдита баба Марта от народния календар. Към този кръг идеи отвеждат огнена Марина, чума му. Рия, както и обредът Мари Лишанка. Епическите песни за крали Марко на българи и сърби се събират и проучват от век и половина насам. Границата на възникването на нашия епос вече е отместена към 8-9 век, признава се, че българският материал в сравнение с сръбския е по-арханчен. Спорило се за това, чие е Марко, български или сръбски, е мъдро се отвръщало, че е южнославянски. Българите, а навярно и сърбите, имат и анекдот за това. Българин поискал да се качи на колата на сърбин, само че сърбинът поставил условие, както в песента за мумата и Иван Чубан да си признае, че Марко е сръбски. Нашият шоп трябва да е, не признавал, но като му дотегнало да върви пеш, попитал невинно. Абе, брате, ти за кой Марко е мечташа, за вашия ли? Аз мисля, че за нашия. Вашият си е ваш, Ана. Шият едно наш едно. Спогодили ое. Понадолу ще става дума за нашия Марко. В източния Балкан майката на Марко е сравнена с Зърън Зора или Синя Зора. Тя търси своя син, описан с обичайните слънце, месец и звезди по него. Видяло го в Севедото ясно слънце, както винаги, Марко се бие с Зорбато Арци.
В коледните песни на русенските харцуи ясното слънце отвръща на стара майка, която търси своя син, че е видяло дали Марко да ю е бие с турци, които са го ранили и уедем да уед лютирани. Ранили го, от кон паднал юнакът, забил копие и вързал коня, метнал бял чадър и легнал под него на юнашка смърт. На чадъра на дръвцето каца суро оле ушукушо. Марко ядовито го предупре. Ждава, че още му държи дясната ръка, ще замахне и ще му отсече главата. Отвита ушукушо и носи от русните ливади на влашка земя люти билки, които е навързало с любов към юнака звезда по перца и крилца. Долита до Марко, клепва с криле сурото орле, спуска билките. Взема ти Марко, умива раните си. Тутък си скача, та настига турците, сече и с кон гази, викайки ушукушо, а трапеза. Орелът в представите на тюрките е първият небесен шаман и взема дейно участие в шаманските обреди. Тук орелът е активен, оси свое, мей като помощник и зооморфен двойник на Марко подсказва и ервенствуващото място в иерархията на героите. Пак в източния Балкан, в Сливенско, коледарите пеят за трима юнаци, които Господ приканя да убият сурата ламя. Тя като тъмна мъгла е припаднала край полето и морето и огладила три божи земи, християнска, влашка и богдан земя. Тръгват юнаците на бой, Марко през гората, Филип през полето, юнак храбро през лузята. Юнак храбро я намира по една лоза да луми бяло грозде, изважда остра сабя и отуича трите и кратко руси глави. В песенота с парохово змея борците са трима близнаци, които първо изковават, ако вачи вериги, с тях да уловят сурата ламя. Оплашена, тя се мята в гора горунлива, неотстъпно след нея вървят тримата близнаци, най-сета. Рият покрай гора, средният, посред гора, най-малкият, по проходи и кладенци. Сурата ламя звезда ое хвърля в друга гора Лилякова, а след това в черното море, откъдето тея изтеглят и насичат. Коледарните от Арковна, Ваненско, които са малоазийски българи, живели някъде около Бруса 3 века, без да изгубят език, нрави и обичаи и завърнали се на окоро след освобождението, възпяват също трима юнаци, млад новачко, Богдан юнак и дали Марко с шарка коня. Тримата са седнали да ядат и пият на планина, а трикли сориевтят, вихрали са, видрали са. Що е това чудо? Чудят се юнаците и отиват поред да видят. Пръв е млад новачко, и що да види, не са вихри и вятри, най е било люта змейна, глава здане, гора луми, вред камъни опотрошава. Не е захващане този змей, затова се връща младият юнак. И Богдан юнак се връща оплашен. Тръгва дали Марко е шарка коня, той не хае, в ръце, носи мален толуз, че засука и ноцука, че си сгреши люта змей. Намежду двете черни очи, омае го, опетла го, че го. Най-бра наклонена черта пред себе си, ем наклонена черта пред коня си. Люта змейна го заплашва, пусни ме, дели Марко с шарка коня. Че ако бе лъвна буен огън, ще запаля небето и земята, и тебе заедно с коня ти. Върви, върви, люта змейна. Подканя го дели Марко. Ти ако бе лъвнеш буен огън и запалиш небе и земя, мене е шарка куля, аз имам в долно село първо либе, което ще излезе с бял медник студена вода и ще изгаси всичко. Има нещо, което смущава нашето напривикнало с тези древни представи въображение. Като че ли пред нас стои един пулсиращ космос, който по волята на своите създатели се разгъва и свива, сурата ламя е затиснала три божи земи, а се оказва върху една лоза, люта змейна бълва огън, с който може да запали земя и небе, а се гаси от медник вода. Песните следват, ово е логика и появата на Либе Спасител напомня множество обредни текстове, които подчиняват змееборството не само на идеята за осигуряване на плодородие, но и е възможността да се осъществят. Преминаващите обреди. В митически песни от СО. Фийско, което се явява и център на българската епи. Ческа традиция, мотивът за юнаците змееборци е разгънат още по-острей, но... Люта змия, която живее на планина, в пещера, е заплела три планини и три клисури, разселила е девет села, разградила е три града и е спряла девет сватби, така стоят, не, венчават. А в механи сред дръно поле пият нашите трима юнаци груица дете, Андреаше и бабан Банко юнак Марко. Стана дума за юнашко запиване и ще отворим скоби за още един подвиг на Марко сред хубаво дръно поле. Пие Марко, а дреннополц и се е мъчат да го вдигнат от трапезата, правят лък и стрели, хвърлят ги насреща му, а той ги ломи и ги връща, навярно присмивайки се. Едва когато го дарят е малка мума, той се вдига от даряно поле. Ала този път работата е по-сериозна, затова и тримата юнаци правят облук, кой ще ло е найме да убие люта змия, която е троеглава, шестокрила и 12 опашата. Пръв се наел груица дете, но не се наел юнакство, а се наел опиенство, затова на сутринта се разкаял. Коня стяга, сълзи рони, нека не го приемаме трагич. Но това навярно е проява на знаменития шопски хумор. Отишъл в планината, извикал люта змия на двубой.
Изобразената сцена на двубоя Нена препраща към най-добрите образци на античността. Като го дочула, люта змия ни с планина заечала и зафучала, с душата си порой носи, дъх и душа за фолклорния човек са били едно и също, затова е надарил и змията с душа, с крилата си гора луми, с нозете уякърти, откъдето мине, всичко вехне и съхне. Като е видял младият юнак, напред бяга, назад гледа. И го достига чудовището, могъщо и триглаво, седа на глава обвива оня, с другата, самия груица, с третата посяга да го пие. Писва юнакът за помощ. Всъщност вика човекът. Вплетени са в едно ужасът пред смъртта и надеждата, жаждата за живот. Сякаш в двубой са човекът и неговата митология. Лютият змей е едно низвергнато божество, един от минал стадии и едни колективен спомен за първичните инотинкти, за жестоката борба в очовечаваното на природата. Напред бяга, назад гледа. Точно каза. Но какво трябва да се очаква, на помощ му идва бабанбанко юнак Марко, ето и вред още един вариант я емето на Марко, но есента е недовършена, сякаш всичките сили, а изпълнителя са се били изчерпали в предаването, а горната сцена. В друга песен пак от същия краевитец Марко два сбойно копие, което е трое рого, и убива. Като е разпрал от гибуха, а чудовището, изскочила цяла сватба и груица дете. Последните думи разкриват триумфа на митическия герой, панарами люта змия, нарамия дълнорамо, провикна се витец Марко, седете се, девет села. Тъй след победата на змея бореца всичко започва. Отначало. Макар че по-голямата част от древногръцките митове и легенди се излагат по епически творби, ние почти не посягаме към епическото наследство на българите. Отминаваме множество сюжети, в които противници на крали Марко са Юда от Перина, Желта Базиргяна, Черен Араб и Дъра с добиването на главния епически герой с юнашка сила, както и неговата смърт могат с основание да бъдат включени в системата на българските митове. Но реконструкцията на образа на митическия предшественик ще бъде приемлива едва след като Марко бъде изяснен като епически герой. Все пак явен пропуск ще бъде, ако не приведем една от най-поетичните творби на българския народен гений, крали Марко изгубва силата си. Публикувана е през 1889 година в СП, библиотека Свети Климент и първият и краткотълковател Марин Дринов се чувствува задължен да я защити от упрека, че песента е мистификация. Той сочи, че още братя Миладинови в сборника си – български народни пес. Ние от 1861 г. публикуват кратка легенда за изгуб. Вънето на силата я Марко, сходен сюжет е познат ем на руските епически песни. В наше време бяха прибавени няколко нови варианта. Няма съмнение, че българите знаят за двубоя между крал Марко и Вишен Господ. В годините на повишен интерес към епоса мотивът попада в ръцете на майстор, който владее отлично традицията. И както слепият певец Омир призовава музите, трудното начинание на епическия запев, тъй и тук певецът се обръща към Господа и приканя своите слушатели да се насладят на едно Божие чудо. И приснавайки единствено Бог за съдник, през цялото ереме плете защитата на своя любимец, който неразумно е вдигнал ръка срещу Бога. Шетбашета Марко прилепченец земя покрайна, яхнал опромния си конка Шигура. На главата едно му е кълпак от самур и с три огледала, над тях са пълнови пера, засукал е мустаци, единият от които само е три черни руна, на Василучи соколови, над тях вежди пиявици, които са като лестовичи криле. Пауни, соколи, пиявици, лестовици, цялата родна фауна е впрегната, за да изобрази Марко. И дварът и на оръжието, опасал е сабеди пленица, която се дипл 12 пъти, положена на могъщия кон Шарко. Лия и сече дървета и камъни, на седлото е привързал боздуган, тежък 600 оки, в ръка държи копие, което е цяла тънка и висока трепетлика. И със замаха на четката на художник певецът обобщава, наметнал се с гуна кабаница, конникът черне е като тъмен облак. Пред нас е величав монумент, поставен, а някой планински връх на Балканите. Следва. Щия миг конникът се раздвижва, за да покаже, че не само те, а и цялата земя му е тясна. Където и да стъпи шерец добър кон, било дори на становитка. Мен конят потъва до колена и едва носи страшната юнакова сила. И няма какво да прави Марко с нея, няма равен а себе си юнак, нито ламя, вито само вила, вито горска дивна юда, вито лют змей, нищо не е пропуснато в изброяването на злите митически същества. Върви юнакът, силен и могъщ като бог, а земята е тъжна и пуста. И само с вечерницата. Може да разговаря, тя грее от високо и ясно се смее. На въпроса му, дали има юнак като него, отвръща, нито е било, вито пък ще бъде. И изохква епичулкият певец, бог да бие Марка прилепченец, що ми рече дума неразумна, четири звездавнята. Своите думи в думите на юнака, за да подчертая момента, за да издаде своето присъствие, нещо, което издава и литературния му вкус. И рекал Марко.
да ми слезе Господ от небето и с него на Мегдан излязвам. Да има край и майката черна земя звезда с една ръка ще я повдигна. Побързала звезда вечерница да се скрие под обелак, окритом сълза да пророци, че видяла предрешена съдбата на юнака. А Марко пак зашетал по земята, мъчна му е шетачката, уморил се добрият кон. Когато го ударил стопус между двете черни очи и то. Гава се разиграл, затресла се и заечала черната зема, завели юилни ветрове, прибучали реки и езера, разиграло се черно море и му пригласяло бяло море, бучат и клукучат двете, планините трещат и се ръкършват. Сякаш идвал ден последен. Сплашили. Селюдете по села и градове, зверовете влезли в дълбоки пущери. Птичките писнали, та чак до Бога се чуло. На Господа Вишни се смилило и видял, че земята повече не може да понесе тази неимоверна сила. Престорило е звезда на стар дядо, който ой, малка турбичка, само че турбичката тежала колкото цялата земя и причакал неразумния юнак, а кръстопът. Ето го и Марко се задава, скача от планина на планина. Пред него са мъгли и прахове, зад него дъжд от камъни и когато шерец дъхне, от ноздрите му пламък изскача. Старецът кротко моли юнакът да му помогне да вдигне своята турбичка. Не знае Марко, че часът за премереше на силите е дошъл и бърза на помощ, щом е за една нищо и никаква турбичка. Ако се вгледаме, добрият гост Господ е измамник, това ще проличи в момента, в който ще отнеме си лъта на юнака, а ще му даде хитростта за оръжие. Всъщност Господ взема сила, дава разум. А това внася нов момент в тълкуването на мотив. Тъй богоборчеството на Емлия, който според Пенчо звезда Мегдан с Господа, доби звезда хаоса и порядъка. Зъга. Старец. Ала Марко е ще опита да въдъга своето копие. Звездадото, юнак, не се мат звезда. Черно карусили неразумно предупреждава своя стопанин. Скача на лютан Марко наритва турбичката, а тя пак не по. Мръдва, хваща я с две ръце, вдига я, а две педи от земята. Нозете му тънат в кремък, кървав тът капе от лицето и устата му се пълни с кръв, покът костите му. Вдигната е цялата земя на две педи височина и силата юнакова е свършила. Време е за гос. По девата притча, знаеш ли каква тежина вдигаш, Марко Кралевики? Пита старецът и показва, че знае кой е на. Среща му. Що е това чудо? Диви се юнакът, свършила черно каро е силата, дошло е времето на думите, на разума. Цялата земя повдигна. Спокойно отвръща мъдрият гост. А сега дали можеш да излезеш да се бориш с Господа Вишни от небеси? Загадките са препятствия за героите, но загадката е отгатната от този, който я задава, във въпроса. Е останало само лукавството и поучението като естествен резултат от победата на разума. За да следва покаянието Марково, сполей Богу за голямото чудо. Щом не можах турбата да повдигна, как ще изляза, а Мегдан с Вишен Господ? Следват поясненията на стареца кога и как Марко е загубил силата си и благослова, и пак ще бъдеш юнак над юнаци, но вече не само с сила, а с хитрост ще побеждаваш, 4-4 тръгнал Марко по бели. Друмове ходи кротко и полека, рони сълзи и жали за предишна сила. Както беше казано по друг повод пък от народния певец, напред бяга, назад гледа, 4-4 не е проал е, та да кажат, че е истина всичкото същества. Върви в тътанула Божия име. Бърза титъл. А земята е тъжна и казано, че юначество, което може да разговаря, тя грев смислено, че, видите ли, на въпроса му, дали има юна вглед към небето, но, нито е било, нито пък ще рилучи в скъпата и изохква епическият певец, богоборците и доприлепченец, що ми рече думата човечеството. Своите думи в думите я юнака, змеш, възстанал момента, за да издаде своето присъствие и своятото издава и литературния му вкус, и райове колю. Бец въстава срещу Зевс и лее победител. Дръзкият Марко споделя съдбата на героите от древногръцката митология. Родени от любовта между богове и смъртни, те са осъдени да преодоляват през целия с живот трагичното противоречие между дух и материя. Неслучайно древните гърци избягвали да именуват с имена на герой. Обречения поражение от двубоя Марко излиза с ново оръжие – разума. И целата тази странна песен е един химн не на Бога и е човека на неговия разум. Посичането на цар Костадин. Когато наближи краят на Костадиновото царство, рекли на царя, царю честити, царството ти отива. Защо? Тия риби, ако хръкнат от тигане и слезат в реката, и той е петел, ако стане от тенджерата, тогава ще падне царството ми. Щом рекал тая голяма дума, и рибите се тънат, та в реката, а петелът скача над тенджерата и почва да пее, кукуриго. Византия се е отрекла от този мит за посечения цар на сатурналите,
който възкръсва, за да възобнови живота, но като бумеранг, хилядолетия по-късно, той се върнал, за да направи и чрез словото гибелта и кратко невъзвратима. Трябвало е сякаш на престола в Константинопол да стъпи Константин 11-ти палеолог, за да се разбере, че мостът между Азия и Европа, между античността и възраждането. Скърца и е прогнил, не спасяем е и на празни ще бъдат всички усилия, в деня и нощта преди гибелта на празно ще бъдат молитвите в Света София и младият император на празно ще препаше меча. На утринта от бойните степи ще видят, че стотици кораби вървят по сухо. Ръцете и краката на стотици хиляди варвари се напрягат и влачат историята, тъй митът отмъщава. Век няма да е изтекло от падането на Константинопол, когато един друг император, е Монтесума, ще очаква появата на варвари, в неговия мит наречени бели богове. И ще погине още една цивилизация. Сякаш самата митология твори митове за себе си, но чудеса няма. Обяснимо е всичко. Едрото на всеки. Мит има много просто устройство, то е подбрана жизнена функция, извършителят и обектът се менят, функцията остава. Почти все една. Тъй митът за Сизиф може да послужи и на екзистенциалистите, а Прометей да бъде наш. При добро желание в древните митове могат да се открият следи от идването и небесни пришелци или пък заложено предсказанието за атомната гибел на планетата Земя. Може би няколко десетки функции, носени от паметта и различни народи, пресяват идващото време и щом съвременните събития съвпадат с приготвеното по-рано, прокрустово ложе на митологическите представи, получава се срив в нормалния ход на времето. Затова на пръв поглед митовете притежават и предсказания за идното. Там, където митологическото време има цикличен ход, т.е. бъдещето повтаря миналото, а двете се съдържат в настоящето и чрез него се реализират, се получава обратно време. Обратни са и стъпките от куваните наопаки коне в мита за посичането на цар Костадин. И посечението от Ивайло свинаря цар Константин. Тих и последният византийски император само са потвърдили вярата на средновековните хора, че историческите събития са несъвършени копия на митологическите, отразени в многобройните балкански и славянски легенди и песни за раждането и смъртта на цар Костадин. В това име безспорно е замесен първият Константин Велики, когато заедно с майка му Елена църквата почита като равноапостоли на 21 май. На този ден в няколко села на Странджа се играят известните нестинарски игри върху жарава, които свидетелствуват за култ към слънцето. Напоследък изследваните смятат, че Константин е особено име в балканския модел на света, то допълва индоевропейския мит за грамовержеца, а постоянното му използване като династическо у византийските императори създава повторяемост на образа, в началото е Константин Велики, в края – Константин 11-ти палеолог, които се сливат в един фолклорно-митологичен персонаж. Сюжетите, с които е свързано името на Константин, се разделят на ня. Колко групи, от които първата се отнася до смърт? Възкръсване. В светлината на тези изследвания мотивът за мъртвия брат в поезията на балканските народи, проследен подробно от Иван Шишмайов, се оказва вариант памита за умиращите и възкръсващи аграрни божества. И отново се връщат към отхвърлената от Арнаудов теза за връзка между насетинарството и неговия покровител Свети Константин, със слънчевите божества тракийския Сабазин и гръцкия Хелнос. Константин е от латинското постоянен и неговото продължение виждат в българските Стоян Стан. Българската традиционна култура и практиката на българските владетели се отличава от византи. Ската името не е популярно сред нашите владетели, а вместо Константин българите пеят за възкръсналия Лазар. Закон за съдене на хората показва Константин като ячнятел, дал закони и първият от тях е за борба против езичеството. В българския Апокриф и летопис неговото време е отнесено към златния век пъра на цар Петър. Най-популярен прибъл. Гарите е митът за падането по царството на цар Костадин и посичането му. Отглас от него виждаме в известието за зимни празници през Вивек в Доросторум, Силистра. Жителите на града избирали едного помежду си, позволявали му да люби която пожелая от жените на Доросторум през 50-те дни на неговото царуване, след което му отсичали главата, изпращайки го при техния бог. В това виждат обичаи на войници язичници от Мала Азия, а повероятно е да става дума за празнуване на римските Сатурналин в един местен вариант. По време на римските Сатурналин роби и господари сменили своите места като спомен об Златния век, когато царувал Сатурн, бащата на Юпитър. Развенчаването и посичането на карнавалния цар поразително приличало на християнските мистерии на страданията и разпъването на кръста на Исус Христос и това сходство църквата не могла да обясни друго е, че освен като дело на дявола, за това жестоко ги преследвала. Сходни идеи изразяват нашите зим. Ни карнавални игри в коледуването, особено е близ. Ка фигурата на цар Коладника, наричан още и Стане. Ик. За цар Колад пише и Ерусхимонах Спиридон. Весна нечестив, зол, сластолюбив, блудник, сеурово и просто реши, всякой неправда отец, а най-паче е мучител немилостив.
Не е трудно да открием, че продължението на Константин при българите като стан го сближава с сатаненика на коледарите. В българския мит посичането на цар Костадин се предхожда от разбунтуването на морето. В песената Спарухово то е нарисувано с омировски усетца. Ритмика. Разигра се Черно море, кат играе и се бие, и се бис, и се бие и разбива, и разбива, и разбива и разлива, и разлива, и разлива и залива, и залива, и залива бяло бреже. А на брега е бял манастир, самата Света гора. Но Света гора е също и световното дърво рай, както впрочем се схваща и всяка християнска църква като модел на Божието мироздание. В манастира, заливан от развилнялото се море, 300 млади калугери и 30 игумени се молят горещо да не бъдат погубени и се изповядват за сторени грехове. Изповядва се и най-старият игумен Славе или поп Никола и неговата изповед започва така: «Знаете ли, помните ли, като държеше цар Константин Цариграда, а аз му бях верен слуга, но тогава цар Костадин получава вест, че с коса, който се вие и възмва над хубавия удрено полевие се и е кап, я сгъл забавено. В Белия Дунав дели. Щом да аз се е суреолател, царят наредил на бързеите, пемпературс, анал роби да донесат мрежи. На гетта на балканските на. Симо ми да замрежат, че влизал в църква с кон. Опъват мрежите, но се околът литва още по-високо, пак замрежва ясното слънце, пак дели Белия Дунав. Тогава цар Костадин нарежда да разметат ран. Нита му дворн да наредят златни столи, излиза сам той и сяда на бащината си столнина. Съзира го со. Колът вестител и каца на рамото му, потърсва дясно крило и от него пада бяло книже с черно слово. Цар Костадин повиква попове и граматици да го прочетат. Ой, те тебе, цар Костадине, ти 2 дни ще царуваш, аз още 3 дни ще попувам, казал поп Никола. Отдолу иде друга вяра некръстена. Ще излезем да се бием. Скочил цар Коста. Дин. Не може да се бием. Пред тях върви съм си. Господ. Поронили сълзи граматици и попове, а цар Костадин пак не повярвал. Заповядал да уловят 2 риби мренки и да ги турят на скара, и петел заклали и сложили в тенджера да ври на огън. Ако скочат рибите от скарата и петелът от тенджерата, тогава ще повярва цар Костандин, че царството му отива. Още не дорекал, рибите скочили от скарата и проговорили, петелът също скочил и почнал да пее, кукуриго. Що ме тъй, от сега нататък кой както може и както знае. Примирил се цар Костадин. Повикал ковачи да подкуват конете наопаки. Слезли турци и порутили Цариграда, а царят бег забягнал и стъпките сучели обратно, затова не го последвали по пегите. Когато стигнали до извори, помолил цар Костадин верния си слуга поп Никола дар. Вода, но той не му дал. Сам царят се навел над век, и тогава верният слуга му отрязал главата венчаване табя. В легенда от Пловдивско главата музително прил ила на орех в местността честите усестраданията Иргия и увиснала на дървото, а обезгла. Стус ли това сходствнал чак в Пловдив? Това напомня. Друго е, че освен като дезмъртта на царя Мак, дори това ги преследвала. Сходи е от дърво, ни карнавални игри в колмитическия цар и град и по звездака фигурата на цар Коладник има предвид идването на мръсните дни. Тогава в пробива на календарното време от Коледа до Ивановден смъртта на царя Мак. Идва като изкупление и жертвоприношение за подновяване на времето и цикъла. В българската митология образът на цар Костадин е белязан отрицателно. Византийските константиновци като вечни и заклети врагове на българска. Та държава са наложили през вековете този отпечатък, затова след продължителното царуване на Константин Тих, когато идват татари, то бива схванато като знак за вина на самия цар. Византийските летописци за въстанието на Ивайло споменават, че народният вожд използвал чудо. Всъщност хватката е стара, известна и от гибелта на ханове през 8 век, обвинявани, че дали лош закон на своя народ. Вината за опустошенията на татарите била хвърлена върху царя, до тогава единствен в българската история с името Константин. И тъй като митът за Константин на българите бил не за възкръсването, а за посичането, в това въстаническите отреди, идващи от Сетохълмнето, видели Божия промисъл. Тъй митът убил Константин Тих още преди. Решителното сражение. Главата на император Константин 11-ти палеолог била отсечена и тържествено разнасяна из Мала Азия, с очи да бъде видяно непостижимото за варварския ум чудо, Цариград паднал. Спуснала се дълга историческа нощ, балканските народи като че ли били лишени от историческа памет. Всичко започвало от начало, събитие първо, идването на турците, помните ли, като слязоха клети Турция на долци и порушиха Цариград. Но като казва, слязоха. Народният певец все още е митологизира тези исторически противници. Това късопаметство на балканските народи е отдавна известно, но не е обяснено. А именно съвпадението между мит и историческо събитие е предизвикало срив в народните представи. Всичко останало станало излишно и било забравено. Започвал нов цикъл.
И вместо да засияе с ореола на герой, последният византийски император станал изкупителна жертва на паметта на балканските народи. Дори му приписали, че влизал в църква с кон. И вземал кумката се Маждрак в църквата Света Богородица на старинния Бечковски манастир. Сама Богородица поискала да помогне на обречения и му дала дървен меч с кръст, а той, неверникът, отвърнал: «Аз такава златна имам, че не мога да победя звездата с тази ли едно», и на дългата си коса се закачила отсечената глава на цар Костадин на клон от орех, както слън. Цето на световното дърво. Яна Змейца. Господ Арангел запрати до Янка, до Змейцата, в тия високи грамади, в тия пусти пустини, кересте да му изпрати, манастир да си догради. В българските народни балади Яна е плачът на два рога ковани и два яковани. И като че ли няма семейна трагедия, която да не е потърсила името и кратко, с него да назове своята героиня. Тя е любещата сестра, която носи на майка си черната вест като девет черни за братки за погиналите братя. Тя е куковицата, която кукува в нашите гори, защото братът юнак не иска да умре пред нейните очи и я праща за вода, а Яна загубва следите за връщане. Тя е безродната невеста, на която тежи майчината клетва, чедо да не чеди, рожба да не люля. И морето се семилява над нея. Тя е младоженката от най-тъжната от всички сватби, целуната от любимия и неволно ударена с ножа в любещото сърце. Тя е Янка, която през възраждането е слезла от Балкана, байрак побила, турчин убила и... Докато петлите пропеят, три пъти на съд я изкарват. А тя е хитра, разумна, отрича. И отричайки, утвърждава правото си на това престъпление: не съм кръчмарка вино да давам, тъщо търси турчин в моите двори. Достатъчно е да сме паметливи за ужасите на Батак и за рай на княгина Дубенковски, за да проумеем защо народът ни докъсно обичаше тази песен. Тя беше от последните, които забравиха да пеят звезда. Яна беше в бащините си двори от сътворението на българския мир. Нея я отвличаха турни и братът. Нямаше ръце да я прегърне, нямаше нозе да я изпрати, нямаше очи да я види на раздяла. Оставаше му само мъжкото сърце. Яна беше и страна от спора между Мурат и Мара Бяла българка. Тя беше Гергана Белоногата, а в наше време е един познавач. На традиционната ни култура при спора за традиция и новаторство се провикна: не даваме Яна. А корените на образа на трагичната баладична Яна са непомерно дълбоки. Както са установили езиковедите, в дъното стои близостта на името с представа за река. В песни, легенди и гатанки, където има Яна, има и река. Според една легенда, реката Луда Яна носи името си от непокорила се на турците дъщеря на вълможата Душко. Така казват в Панагюрско. А в поречието на Луда Камчия, която местните хора наричат просто Луда река, пеят за белогражданката Яна, която гради дивна града, защитен от вървелото и хвърковато. Пращат за нея женихли от Житенграда, Виненграда и Овчеграда. От Овчеграда юнакът дели Душко, в този край са овеч и овчага, който прелетява с коня си и грабва Яна. Пак там пеят за река и за Яна, реката тече, носи плавей, на плавея е малка мума, сама Яна. На краката и кратко, жълти чехли, над чехлите, пъстри поли, над полите, ясносин сукман, на селк. Маня, пъстър колан, над коланя, ален кавът, над. Кавадя, руса коса, на косата, червен чумбър, на чумберя, клон чимширчец. А на самия чемширов клон. 300 мунка. Благодарение на Яна те преминават с плавея отвъд. Толкова грижливо е изредено облеклото, сякаш е подреждан космос. Пък и забелязано е, че в някои традиции световното дърво може да бъде представено от жена, особено ако в нейното облекло и предрешване присъствува клонка. В случая чимшировото клонче с 300-та мунка на него е знак за присъствието на световното дърво, онова същото, което коледарите секат, за да направят кораб или мост за преминаване през Дунава във влашка земя. Затова ли в сватбените песни Яна пролива капка от сватбеното вино и от капката изниква дърво свърше до синото небе и клони до черната земя? Затова ли тънка Янка гради град на Средорек, за да не могат да го завладеят Лудомладо или дружина мумци? За Будимграда се бият гърци и турци, а в него звезда Яна стана. Яна се крие в кула, а похитителите мъчат майка, баща, брати и сестри, за да кажат къде е, снахите я издават и тя побягва в гората. Започват да я секат и остава само едно дърво, което мени своя образ. То е Яна, то е дърво, то е ясна месечина, дърво сечат, кърви течат. И не само тук, а повсеместно Яна мени своя облик. Тято е река. То дърво, оттам навярно идва и това натрупване на други имена около нея. Яна, стана, Яна, Ангелина. В една песен е питат: Яно Ангелино, червена калино, кара ли те мама на Дунав за вода? Тя ме кара, ала аз не знае Дунав от де тече едно, Дунав тече от златна ябълка. Яна отглежда своя босилек, защото има змия по сестрима и орел по братима. Орелът води облаци, а змията – вода. Сродяването на Яна с небесата и водата я показва като посредник.
и отвежда към третата значима представа за Яна като Яна Змийца. До Яна или Ангелина, Змийцата Вишен Господ изпраща вестители, които да поискат градиво за неговия рай. Тук Змийцата е наречена и вдовица, тя е бившата съпруга на Грамовържеца, наказана за измяна от него в низвергната като стопанка на подземния свят. Може би нея виждаме на колесница или възседнала змей полугола жена, в стенописи от средновековието, изобразяващи сцени от Страшния съд. В коледни песни Свети Никола гради злат. Ни черкви и бял манастир, българите го признават. За най-стар светец, а през 16 век привържениците на еретиката Удос Никосин набеждават православните, че почитат Свети Никола като бог. Гради го от злато и сребро, но то не достига, затова повиква архангели и им поръчва: вземете златен рог и излезте на поладо, трем господево, за свирете на измама. Излъжете 6 елена, впрегнете ги в 3 колесници и слезте татък долу в долна земя при сестра ми Ангелина, вдови. Щата Змейцата. Нека ми заемне злато и сребро, та да си доградя църквите и манастира. Взели архангелите златен рог, засвирили на измама и измамили 6 елена. Впрегнали ги в колесници и слезли с тях в долна земя. Ето че еленът е само слънчев символ, но и Божи пратеник и посредник между двата свята, горния и долния. Затова и него ще видим в сцените на Страшния съд по стенописите. Ала Змийцата вдовицата отказала: много съм се изхарчила, син женила, щерка главила и на бял Дунав мост съм правила, за да минат син с булка и зет с дъщеря. Заради направения мост, по който минават тата, риврежалци, началото на една балада кълне, бог да убие зменнова мама и Богданова, че е направила мост над морето и стълба в небето, та са минали черни татари. Звезда 4 оказва се, че низвергнатата за измяна жена на Грамовържеца е майка на змейчета, които Грамовържеца подлага на изпитание, за да види кое е неговото, истинският му наследник. И истинският, както и останалите, преминават през огън, но само той остава невредим. Тъй хвърлянето на Дън Богдан по заповед на царя в пещ и невредимостта му доказва, че той е истинският престолонаследник. В лазърски песни от Топчи и Каменово, Разградско, се споменава за Яна Сейляна, които са Булка и Буенец. Настойчиво се твърди, че между Капанци и Чувшите, преки наследници на прабългарите, има общи неща в традиционната култура и може би. Сейляна е чувашкото име на змей Селен. Разбира се, Яна Сейляна може да бъде и съзвучие от рода на Яна Биляна и Яна Боряна. Съзвучните отвоявания не са проучвани, струва ни се, че те са близки до анаграмата. Проследим ли припевите на лазърските песни в Северна България, ще видим, че Дуила Дойла всъщност е Дай Ладоле. Но дали тук става дума за славянската богиня Лада? Богиня Лада е единственият представител на българския езически пантеон, известен и на по-широки кръгове от нашата интелигенция и почти непозната на народа. Сведения за нея има още от екс век. Иеруски монах Спиридон пише в своята история: по Волгенайта шести крал в българин именем Лила или Ладо, в лято от сотворения света 4920-599 г. пране. Гого крал българи и до днес памят творят за богом почитайт. В навечери свята го Василия и първи ден януария се обираят се юноши и девици во едином високом месте, се обираят пърстени свои и полагаят во едином котле, и спеваят песни, често поминаюше им ебесато го, Ладо, тъй Ладо. Очевидно съм Спиридон разглежда митическите герои като съществували някога исторически личности. Те е евгемеристическн, по името на Евгемер, древногръцки автор от 4-3 в пране, който тълкувал боговете като древни владетели. Модерните изследвания на славянските старини не включват Лада в полезрението си. Но Стънки Димитровско е познато великденско хоро, наречено Ладно хоро, през Велики пости в Бургаска се играе Ладота Ладо, в Севлиевско припеват на. Песента за играта е Ой, Ладо, Ладо, момиче мла. До. В коледна песен от Кирилово, Ямболско, се пее: долу тече Лада река, Ладино, Ладо Божне ле се Тарославне ле, Коладе. Лада замества Яна в сватбени песни от Белоград Чишко, които се пеят около котела. Пойде Лада за вода. Водата и гадателнги моменти преди брак отново поставят въпроса за истинността на старите известия за Лада. До Яна Змейца е близък и образът на Огнена Марина, сестрата на грамоломник Илия. Огненият и кратко характер ни препраща към огнен змей и към представите на скити и траки за змияногата богиня. В руските билини Маря Марина е сходна с змия. У нас тя е сестра отровница, която откопава змия усойница и с нейната отрова убива брат си. Празникът на Огнена Марина е третият горешник, който следва след люта и чурута. Небе земя на съд покарало. Звучи необичайно, странно, внушително. Ще рече, боговете осъдили хората. Споменава се Павликийска земя и това да уточнява, че са осъдени еретици, които не признавали да. Дения закон от Бога. Или път е познатата влашка. Земя и Белгданска и нейна повелителка е огнена ма.
Рина. Гърми и земята се тресе, и вода бие бреговете, и небето е потъмняло, сякаш хали са се препречили на ясното слънце. Не са хали, а са четирима светци, които делят дълба на небесата. Що за дълба с това? В песента не е казано направо, подразбира се. Че поделят властта, като че ли върховен властелин няма, като че ли светът току-що започва. Комуто се падне дял, той е богати бог, а комуто не се падне, той е убогият. На стар свети Никола се падат вода и бродове и по морето кораби да спасява. На кум Иван се падна лукумство, побратимство и богомолство, той ще кръсти небе и земя. На свети Петър се паднали райските ключове, ще отваря и затваря небето и земята. А на четвъртия Илия грамоломника се паднали тъмните облаци, лете ще ходи под небето с грамотевици и трескавици. А на тяхната сестра огнена Марина дял не се паднало или закъснява за дълбата, тъй кратко дали лош дял, Врънско и Богданско, където се вършат най-големи беззакония. Тя шика на помощ брат си грамоломник Илия, който запира облаците, забра мъгли и облаци, с грамотевици и трескотевици пизакара в тъмното море, затвори ги с райските ключове. 3 години дъжд не капнал, редом се разпукала земята, та юнаци с конете си падали и волове с колата, и от сушата не. Се родило нищо, нямало що да ядат. И пак не по. Вярвали в Бога и закона. Тогава се принудил грамоломник Илия, та пратил и болести. Повярвали и се покорили Богу. Отишла Марина, измолила от брат си ключовете, разключила небесните води и слънцето и животът потръгнал отново. Известни са и други змейци, Магда, Гинка и Деница. Те са змейци златокрилици и вдовици, които се влюбват в овчари, Деница млада змейца люби Стоян овчар, който ли не е от непосилната за него любов. В потайна дуба тя идва при дружината овчари в планината, рови огъня в огнището, с главни гони кучетата, с ножове и тояга, дружината, за да остане насаме със Стоян. Отдалече е мечка стръвница, отблизо е красива девойка, лицето й кратко е като слънце, на снага е тънка и висока, русата й кратко коса е златена. Досетила се майката на овчаря защо вехне й. С билки разделни го отделила. Защото Стоян сам не може да надвие чара на зменицата и защото стане ли дума за любов, българите оставят всичко в ръцете на жените. Дори в митовете. Непонятно е защо змейцата се появява като мечка стръвница и държи в ръка паница, пълна със смокини, с които мами своя възлюбен. Може би в основата е пак древнобалканското наследство, служителките на култа на Артемида в Древна Гърция били девойки, схващани и като мечки, те извършвали жертвоприношения със смокини. Петър Бан. Събрали се вейте светци напред Бога на съдничка, кола деле. Да се напитат и разпитват кой запали света гора, че врезмиха свети Петра, че го взема свети Илия на криле си, че го тласна по бял Дунав в Черно море. Едно от многобройните схващания за произхода на митовете твърди, че те възникват като разкази около определено име, означаващо качество на божеството или героя. Има нещо вярно в това и що се отнася до Петър Бан ще трябва да тръгнем. Именно от името, според последните изследвания, то е с особена митологическа натовареност. Петър унаследява едно пръстаро индоевропейско божество, чието представители са индийският Диоспитър, латинският Юпитър, наричан Патър Ювис, т.е. баща небе, литовският Перкунас, латишкият Перкун и славянският Перун. Смята се, че камъкът като атрибут на този бог на бурята е свързан с общо звезда индоевропейските представи за каменното небе и етнемологически е сходно с хетското Перунаскала. Християнският свети Петър, камъкът, върху който се гради Божията християнска църква и земята, и поточно папският престол, като по чудо съвпада с местопребиваването на върховния бог Иерим. В традиционната духовна култура, а българите свети Петър се явява най-активното звено, но не единственото, от една верига, края на която слага хитър. Петър, а звезда в ачелото, е славянският Перун и тракийският конник Херос Перко. Става дума за една устойчива представа за върховното божество, която от тракийския Сабазий се прехвърля чак до наши дни. За пример може да се посочи светилището на Петров, ръст на малко известната паша планина Чепан, където жреческата длъжност е била унаследявана до наше време, правят се жертвоприношения на Петров ден, а най-ранните надписи говорят за култ към бог Сабази. Във въпросите си до папа Николай, княз Борис споменава за камъни, на които се покланят пребългарите. И за това е светилището на Емадера е вградена част от скалата. В Мадера е засвидетелствува Йо и името на Тангра. Тази връзка с тюркски представи е присъединила и тюркската титла Беаен към името му, често ще го срещнем като Петър Бан. Петър Бан още е ловец, змееборец, болерин, хитрец, възкръсващ, рушител-подпалвач на Света гора, светец и райски ключар, застъпник на сиромасите. Чирък при дявола и майстор на рая, името му се. Появява доконник върху графит от Плиска и в списъка на българските царе, твърде странна е описаната среща на цар Петър с Иван Рилски в народното житие на светеца.
Както се вижда, в българската митология Петър е принуден твърде често да сменя маската, превъплъщенията му са невероятно противоположни – хитрец и райски ключър, цар и чирък, майстор и рушител. В руското Петрушка Магданус виждат реализация на Перун Петър при растителния кот на основния индоевропейски мит за грамовържеца. Изтъква се, че и евангелският Петър, който, докато пропеят петли, три пъти се отказва от Христос, а после е разпънат е главата надолу, може да се тълкува като двойник на християнския Белксейн, но вече като шут и хитрец. В балада от Еленско се пее за Петър Граматиче, който умира и оживява на Възкресение. Петров ден е в средата на лятото, на 29 юни, непосредно след най-дългия ден в годината и след Еньов ден, когато слънцето се превърта към зима и Еньо. С наметнат кожух тръгва за сняг. Затова юн е пет. Ровски или еньовски месец, нарече още и сърпър в лесните. Средилите по Петров ден са се събрали воички светци, за да съдят кой е запалил света гора, та са изгорели еопопени граматици, опростени булевардки наклонена черта и некзръщани деца. И Господ присъствува на този съдебен процес. Осъждат и задъж от ковчег или аграмолумдика, който запалил света еднозра, когато е гонил сура ламя, за да я убие. Често го замества свети Петър, тъй като двамата светци се явяват християнските заместници, аграмовържеца Перун. Петър запалва руши света гора, защото е владетел на небесния огън, за млада бога се казваше, че тежи като камък и пари като огън. А и според византийския летописец Прокопий, славяните признават само един владетел на тая, Селена, един бог, творец, а е мълнията. Те му принасят в жертва волове и други животни. Повечето от песните за Петър са коледни. Завето коледарната от Севаленик, Русенско, пеят три песни. Водачите на груди носят стрела, кравай на тоягъс. Три рога, както и стрелата, се смята за атрибутна. Славянския грамовержец. В една от трите песни свети Петър е обвинен, че е запалил светатура, поради което не са осъществени преминаващите обреди. Всички светци го осъждат, свети Илия го взема на крилете си и го тласкат до бял Дунав на Черно море. Втората песен ни го разкрива като светец ковач. Представата за него е като за бог небе, той е надметнал синьо рухо, накъпано с дребни звезди, на пле. Щита с ясен месец, на гърдите с ясно слънце и това от гумния римския Юпитер като баща небе. В третата пеоен от Севаленик свети Петър е пастир. Той върви начело звезда на свещеното стадо, в ръка държи златен то. Порчец сече ерши, които преплитана се търга, за да запре в тях стадото и да го издои. Преплитането на пръти е известно и на детската скоропоговорка «Петър плет плете, през три, пръта преплита». Плети, Петре, плета. Падна, Петре, плета. В песни от Софийско Петър е вече майстор Петър, който гради рая или прави вратите му от божур дърво. На такава направа набучени коли и преплетени пръти се учудват коледарите, а безименният майстор при звезда. Знава, че него баща е ясното слънце и майка му е ясната месечина. Съграденото от пръти и колове е българският рай. При християните майсторът-строител на рая го изобразява като негов ключър. Свети Петър е конник и змозборец в лъщата на югоизток от Мадара. В тях на Коледа поет чесура. Тала ми суша сушила и глад гладила, то гладила три земи, Влашка, Белгданска и Урумелийска. Събрали се белобрадите старци и чудом се чудят какво да сторят, че да се отърват от сурата ламя. Тогава ли чул увети Петър и влязъл в тъмене хър, извел. Хранен коня, оседлал го със синьо седло, огиздил го със златна юзда. Възседнал го, препуснал го, а пред него – бързи хърти. Когато достигнал чешма до селото, на която млада булка перяла, попитал не е ли видяла сурата ламя. Тя отговорила, сура ламя премина преди зори, а свети Петър, подир тринула избутал коня Петър, забързали хъртите, настигнали сурата ламя, той извадил обичайния златен бос. Дуган и посякал с него трите глави на чудовището. От трите гърла потекли трите реки на плодородието. За Петър ловен я ловчарнин се пее фенювденска песен от Опарухово. Петър ловец тръгва, а лов за еребици и перпелици, вместо тях лови руса Тодора, която води в къщи и я кара да работи най-черната работа, та дано почернее и погрознее, а тя напук става по-бяла и почервена. Ловец-конник, следван от куче, е изобразен на един графит от плиска и встрани от конника е написано Петрус. Може би пред нас е изображение на вече българския вариант на грамовържеца Петър Перун. Щитът в ръцете му напомня щита от «Песен за Петър войник», който се намира сред 300 войници под дърво в Димитрово равно двори, по път минава немирно Лудомладо и той под коня, ойви, вази, 300 мунка, защита тешното поле. Или на войници пеят за малка мума, която слага. Служба по Петров ден за душата на изгубен братец, отишъл в Цариграда или в Мурно поле. Песен от Софийското го представя като покрови звезда тел на Коледа. Събрали ла момчета за празника и унесмеят да тръгнат да коледуват,
преди да питат Петърбан, който знае влашки, да припомним за сближаването на власт с Влахвъжрец. Всъщност това е сатаненикът, който е богат и ще удари богато цялата коледарска дружина. Като Петър Банов ое появява и в песните от Сливенско. Звезда при Чутенбоя и Чутенбони отиват коледарите от Русенско, за да искат син, който да води дружината, но той е и Чутенболерин от източния Балкан, все същият сатаненик господиник. Фолклорният материал сам превежда Бан като болерин и богат, както е в тюркски. Петър Бан е прочутият дори до царя Петър Павел Болярин, който отива с дарове на Света гора, към която има задължения. Минава през Есенова гора и чува пиле, което го подканя да убие черен араб. Дори и когато става дума за един герой, народът предпочита да го нарича Петър Павел, проявявайки своето доадиетично мировъзрение в неговия късен християнски вариант. По ранните стадии откриваме в известието на Лиудеперант, той, Симеон, имал двама сина, единият се наричал Беен, а другият, който живее и до днес и здраво управлява българите, Петър. Беен бил дотолкова изучил магията, щото от човек веднага ставал на вълк и всякакъв друг звяр. Двой. Като съвладетели цар и жрец още по-отчетливо проличава в народното житие на Иван Рилски, а светият отец им отговори, като каза, идете и му кажете, от мое име свети и славню царю, всичко е възможно от Бога, а не и от човека. Ако искаш да ме видиш и да те видя, ти поставиш шатъра си на върха, а аз ще задимя, ти да видиш дима, а аз да видя шатъра, защото е заповядано така да се видим вие. И светият отец произведе дим като стълб до небето. Цар Петър видя знака на светия отец, а светият отец погледна шатъра. Тогава и двамата прославиха Бога и един други му се поклониха. После цар Петър напълни чаша със злато и му я изпрати, като каза, приеми това от мое величество, за да ти по служи за каквото пожелаеш. Светият отец Йои взе чашата, а златото върна. 1:0, нататък Иван Рилски предупреждава царя да напусне мястото, понеже е опасно. И тъй за каква среща между братя става дума. Защо Иван ще бъде долу, а Петър – горе? Какъв е този дим като стълб в небето? Каква е тази размяна на дарове и защо чашата се оказва поценна? И най-сетне, кой е заповядал така да стане срещата? И по-кълно, ако душата на оветеца е представена да лети над горите като гълъб, както свети Иван идва с гълъб на гостина етаненика, то защо е едновременно он като орел? Дори тази среща да е истинска, разказът за нея е побран в прокруството ложе на мита за двойката творци и съвладетели. Опасното място в планината ни напомня опасността, която заплашва Петър, Болерин и свети Петър, обвинен за запалването на Света гора. Цар Петър отива в Светата планина, както Петър Павел се е запътил към Света гора като неин покровител. Ако Пирин е планината на Петър Перун, то обелни му е защо под най-високия връх се намира Попско езеро, което имало тайнствен стопанин, злия дух без бог според местните предания. И само близнаци, един човек, две глави, могат да узнаят от юдите колко са езерата на Пирин, които се оказват тъкмо толкова, колкото са дните в годината. Двойката Петър Иван се появява и при кръстното име на брата на Петър Асен, който се пре кръства в Иван, а също така и в избора на дните за връщането на мощите на светеца през 15-ти, когато служили служба на Петров ден и особено на Кузма и Дамян, които се тълкуват като отглас на двойката творци демюрзи. Навярно на мястото на Рилската обител отначало е имало значително езическо капитея и както е било и другаде, то е било превърнато в манастир. За това свидетелствуват и топоними като Елен връх, Царев връх, Орлица, Свещения камък Змия, река Иляна. Петър Бан преминава по-късно в пола на Сашаранг, като чирак на дявола и посредник между него и Бога. Овети Петър открадва тайната как ще бъде победен дявола, но за това заплаща с обезобразяване на краката. А както вече се каза, щом божествата куцат, ще трябва да търсим змей. И наистина е Беалади Петър се превръща в змей. Свети Петър е застъпник на бедните пред Господа. В една легенда се разказва, че хората били недоволни от зимата, затова поискали да бъде все лято. Сиромах, гладен и мокър, срещнал Свети Петра и го помолил да каже на Бога да даде време добро за сиромасите, светецът и тук е посредник. Тогава оветият е излязъл, а една висока планина, на която Бог му е явил, за какво адваш, Петре? Какво току ми додаваш? Ще те моля да промениш времето, да бъде все лято. Ще променя, а лада е стане по-лошо. Промени го, Господи, иначе ще изляза лъжец. Пред сиромасите. Съгласило е Господ. Лятото дошло и не си отива повече. Много плод дали ниви, лузя и дървета. Ала се навадили безброй гадини, жабите порасли, змии плъпнал навсякъде. А Свети Петър имал щерка хубавица. Кой е заекал за жена? Смок. Хванал се за главата Петър, та при Господа, да видиш, Господи, какво звере е заискал ощерка ми. Ще умра, няма да дочакам това.
Щеш. Нали ти искаше в село ето? Ще я дадеш. Какво да прави, щом Господ е рекал, дала. Когато станала сватбата, из гората засвирили змии. И Самукове изпокрил се от страх светът, а те чакат младоженката. Изпълнил се думът на свети Петър от тях. Тогава дал Господ студ, 12 дни валял сняг и всички гадини изпукали. Дошли си ромасите. Че ги изчистили. Явило е Петър при Господа да благодари. Нали искаше да няма зима, натякнал му Господ. И бедни искаше да няма, пък без тях не може. Или пък вместо смок женихът е царят на жабите, еткно огромен жабок. Той отвел дъщерята я светията на кола с два вола, които били заюздени с змии и самукове. Посъветия Господа оветията. Место Петър Илия дал дъщеря си, но е облякал 12 кожуха. Когато свил студът, 11. Те ухапали, само единият останал на нея, а лавоички змии умрели. Видяла това младоженката, дупнала. И оня но е върнала назад. И символ за авторско право и горил не е случайно, дето овети Пегир много се, бои да не, го нарекат лъжец. Често отрицанието всъщност показва истината. Защото Петър унаследява чертите на хитреца съдружник в мита за близнаците и става хитър Петър. Според друга една легенда хитростта се появила тогава, когато Петър, за да помогне на Зарезан, измамил господа и Илия Гра емоломника. Че хитър Петър идва от глъбините на българската традиционна духовна култура, показва и анекдотът за Петър, и двата заека, които в съгласие с източните дуалистични легенди са правдата и кривдата. Може би същите, които виждаме на Капитал от Преслав. Ако не е късна балканска вставка, и анекдотът, в конто хитър Петър слага юзда на конски череп, ни отвежда към старинната представа за хитреца и водача на мъртвите души. Българите, както и останалите християни, знаят свети Петър като райски ключър. Когато светците делят владенията си, не му се падат райските ключо. Вей да си стон на ранните порти. И когато сам тръгва към рая, не допуска със себе си грешните свои баща и майка. А когато на Господ се смилило да спаси от пъкала грешната му майка, се оказва, че тя не е направила нито едно добро, че само веднъж е подала луково перо на бедняк. Подали и кратко това перо. Тя се хванала, но като потеглили да я извадят от пъкала, за нея се залавят и други гоешници. Тя ги отпъжда и перото се скъсва, сама осъжда себе си на вечни мъки. Покрай морала на тази история нека отбележим, че луковите пера ни подсказват за още една на реализация на растителния код на върховното божество Перун Грамовържец. Звезда в българския апокрифен летопис към времето на Чтовстър е притъкмен и златният век на българите, който закономерно завършва с идването на насилници. Но докато го отбие цар Костадин в Кранниево място, тогава дойдоха някакви насилници като Ис. По линиям погубиха българската земя, по морето и Петър звезда цар български, мъж праведен, остави царството и избяга на запад в Рим и там завърши своя живот. Впрочем, ако това бягство ме е митологична клонена черта, но Петър е свързан с Рим, но не с историческия, а Рим като мир и златна ябълка, ще трябва да приемем, че историческият цар на българите Петър е бил и приживе в своеобразен двубой състезание със своя митологичен двойник. Името непрекъснато е изисквало противно, на християнските разбирания да показва божествено присъствие и сякаш за да доказва пред себе. Си и своя народ, че е само знак за присъствие, цар Петър призовава към умирение, замонашва се, пише слова, които подписва и като Петър недостойник.